Те банда и добра дошли в Comedy Club подкаст. Аз съм Иван Кирков. Аз съм Стоян. Жоро. Открадоха ни хора. Открадоха ни Comedy Club. Какво ни открадоха? Не мога да ми смога. Това пак може да е честа. Лекна. Един от нашите хора вече не може да се придвижва. Е, много тъп. Нека позная кой е. Няма начин. Да му бяха отрязали краката, по-лесно щеш да се придвижва, отколкото това, което направиха с него. Така, знаете ли колко пъти до този момент е крадено колелото на румбата? Знам за... Аз бях играл да ги смятам, май са към 6. Е, това е яко. За съжаление, истинският отговор е 4 пъти до вчера. Аха. 4 пъти е крадено колелото на румбата до вчера. И вече влизаме в децибелната част. И вчера аз пътувам, аз вървя от единия клуб към другия. Придвижвам се просто от голяма сцена към оригинална сцена. И гледам едно колело. Абе, също като на румбата, ма едва ли е на румбата? И гледам, няма предна гума това колело. Имаме снимков материал, Геви може да покаже. А че гледам го, няма предна гума. И свикам, то румба, от страх да не му откраднат колелото, е почнал да си сваля явно предната гума на колелото, за да не му го пипат. Ама той не е почнал, аз съм виждал как го прави. Имал, как сваля предната гума? На оригинална сцена има в бекстейджа гума по едно време. Беше отдавна, но имаше такъв момент, мисля. Така ли? Ми, такъв спомен имам. Мисля, че това е някакъв Мандела ефект. Трябва да се обадим на румбата да го питаме. Възможно е, възможно, но аз мисля, че го е правил. Еми хубаво, значи аз си викам, гледай го това момче, вече съвсем е пошторяло, почнал да си сваля гумата от това. И слизам към оригинална сцена, виждам го, здрасти румба, какво става? А румба, може ли такова нещо е? Какво? Що си почнал да си сваляш гумата? Какво? Викам, колелото ти отгоре ли е спрял? Той, да, отгоре е спрял. Викам, ми свалил си си гумата предната. Той, не, лъжиш ма, ебаваш се с мен, нали? Викам, не брат, що? И само те бава всичко и хухва да тича нагоре към колелото. И аз не го виждам какво направил, обаче се връща е тук за червен целя. В горкия. Викам, какво че става? Той, вика, така си шимнаха е така главата, като го видях, че всичко ма заболя е тук и се зачервил целия човек. Има вторичен трус. Докарал си е комоция, брат. Се самонаранил. Трябва да е гардия на това. Но защо колено? Да се самонаранява? Да отворите на Ники само отдолу. Да. И, значи, пича е видял колелото и така се е шимнал, че се е самонаранил. И го боли главата сега. И седи долу и малко по-късно и свършва шоуто, да всичко свършва. И нали, отивам аз до клуба и румбата пак е отебал всичко и го няма. Mm-hmm. Влизам в бекстейджа и колелото вече е в бекстейджа. И така. Румбата явно е свалил и другата гума. Не знам поради каква причина. Имаме ли снимка? Геле, ето го. Румбата е свалил. Чакай. Смятай, кой е по-големия балък? Смисъл, румбата, дето след първата гума не си е прибрал колелото вече, или то, дето се казал, след малко ще мина пак. Ако това е толкова тъп да остави колелото, пак там ще взема и другата. А не брат... е по-вероятно един се казва, то на то съм откраднал и предната гума, дай да заберем и задната. А друг да му открадна задната. Е, стига бе, човек. Стига бе, брат, колко души минават, които крадат гуми на колела, бе. Да. И най-тъпто е, това се случва точно до парламента, брат. Това е точно пред парламента, вързано пред парламента, пред две работещи заведения, които едното е тук After Five, другото е тук, това забравих му името, какво беше. Да. Значи две работещи заведения, колелото седи там. Здрасти, Ники. Здравей, Ники. Влизай, сядай директно.
А то задна гума не се сваля толкова лесно. Не знам, човек. Брат, никога не съм свалял нито предна, нито задна. Деца бързи връзки. Пак е по-разпред. Не знам точно как са бързите връзки, но пак ми се струва по-разправия. Те са натискаш и е просто ако го дръпнеш, почва се отвива, но това се прави да ти е много лесно и бързо. Но Стояне, ти пак трябва да имаш някакъв ключ за развиване на гуми в джоба си, брат. Ти не можеш. Така ли? Не. Някои колела ги правят. Примерно, ако си окачваш много често в колата, има едни бързи връзки, като на седалката не знаеш едно, дето се дърпа и отпуска. Не баси. Някои ги слагат и на гумите, ако ти трябва много често да я сваляш, може Ник, ти разбрали драмата за нарумбата колело? Аз точно това щях да влезна да питам, споменали сте за... Аз имам снимка даже. Имаш ли? Една или две снимки имаш, показахме, да. Аз показах финалната, аз не разбрах, че... Коя ти е финалната? Финалната е просто едно... Нали си виждал огозгано пиле? Останали само костите. Значи, представете се на това. Ти си гладен, отиеш в кухнята. Значи, там има пиле, което те чака. Гледаш, там не само кости. Добре. Даже няма и кожичките, нещо. А ти видя ли с една гума, когато е колелото? Половин пиле ли, когато е било? Да, не видях. А но знаеш, че първо са му откраднали едната гума. После разбрах, защото влизаме там, ние бяхме отвънка и аз чувам ромбата, нали, псува, нали, тук няма да цитирам. Вика, и другата ли бе? И аз тогава тога викам, чакай малко. И другата ли бе, нещастници? Викам, явно аз съм не разбрал за някаква драма и тичам там към ъгъла. Значи само да кажа, това место, ако някой ме беше питал, Ники, кое в София е най-сигурното место? Искам да е заобиколено от секюрити камери, правителство, ако може да има, Национална банка, Агенция по приходи. И аз ще да кажа, е това место. Тук даже на румбата ще му каже, не си взимай да си заключиш колелото тук. Тук няма кой да... А, британското посолство ти е съседната сграда. Само да опишем. На Васил Бошков апартамента отгоре. И всички тези неща, които описваш. Имаме кабинка на такъв на Ченге, ето тук. Камбинка на Ченге, ето тук до парламента. Те са през 10 метра. А виж, ето тук, където е вързано колелото. Дайте снимката отново на колелото само. А между другото, така, виждате ли ъгълчето? Точно където е това, 3 метра наляво, е другото ъгълче, където седи вътре охраната на националните архиви. Националните архиви, точно така. Там има камери и почти не минават съмнителни типове от там, точно поради тази причина, защото от всякъде имаш камери. Има и жандармерия, човек на паркинга на парламента, има жандармерия вечер там по един-двама човека. Значи, ако паркираш, когато не трябва там, веднага идват и ти правят забележка. Смисъл, мен веднага, аз не мога паркирам там, защото ме... Ченгето веднага идва на секундата, човек. Но ако му кажа, аз нямам преди, аз дойдох тук само да открадя една гума от на британското посолство. Добре, друга гледна точка. Ако това колело е дразнало някой точно от тия. Представя си Бошков да е крал на румбата гумите. Защото то почти всяка вечер е там това колело. Ето когато имаше е дразнил и е казал, сам майка му ще е баб, писна. Това като вдигнати чистачки. Ще му взема предната гума, той ще го махне оттам със сигурност. Това като вдигнатите чистачки с пукани гуми, защото на чистачка на колело не мога му вдигнеш. Чака, има инструменти. Добре, ма не ли е начина да напишеш, да сложиш една бележка, да лепнеш? На чистачката на колело. Охраната ги е свил човек. Еми, това каза Жорката. Не, охраната, ако е дразнил някой, охраната знае, че има тук сигурно 20 камери, които гледат в това место. Охраната няма че чака, както стои пуш цигара, да отиде чая да взема едната гума и после другата. Значи в извън работно време тогава се казва, той се казва, брат, сега като свърша работа, просто отивам, обличам с тия дрехи, дед бладисвам с тях и е тук... Но това ще му разкаже играта. Това второ, колело повече няма да се предвижда. Второ, ако искаш ако те дразни колелото, ти ще вземеш едната гума. Втората обаче няма да е такова. Защото ти си кажеш, човека ще схване намека, ако му липва една гума. Дали значи, един и същи човек, който значи, взема ако, гума? Ако наистина го е направил това, за да направи... Така, той е смятал румбата за изключително тъп човек, за да му кажа, бе, той с една гума няма се усети. Трябва да му взема и другата. А ти виждал ли си коли паркирани пред блока, дето примерно са запушили някаква кола, дигнали са им чистачките, те продължават да седат там. Защото един охрана отишъл сега, той като ти слага колело тук всеки вечер, ще му взема гумата. Зима, виждат румбата. Аз съм виждал от моя блок в Стара Загора, от 12-ти етаж наблюдавам какво става долу. И долу ние имаме един съсед от 4-ти етаж, който беше много луд. И то пичага, където е паркирал, и един го е запушил. Какво направи той, който е паркирал? Сряза му гумите. Не. Пуши се сам.
Не, по-брутално ли е? По-брутално. Да, да. И е свързано ли с фекали? Не. Урина? Не, не, не. Урина? Свързано ли с перманентен дамич към кирка, колата? Кирка, брадва. Да, да. Кирка, брадва? Не. Лютеница? Не, по-камикадзе вариант. Значи, отваме назад на с неговата кола и го отмести. Така, неговата кола имаше един много мощен теглич. Ага. Така, и аз наблюдавам отгоре какво се случва. Топич не даре назад. Какво направи? Фана колата и му открити това предната броня. Не. Върза някакво въже и излезе напред. През градинката. Не, даре напред. Колкото може даре напред. Mm-hmm. И само вие гуми и да, тогава назад. И само бам! Първи път. Ау. Кво прави тогава? Повтаря. Да, напред. Максимално напред. Те има засилка, да. Пак засилка, вие гуми, бам! Със всичка сила назад. Проблема, че той и го е така, запушил, докато дойде то, който го е запушил. Разбираш ли? Това колко пъти ще да го удари? Примерно 10 пъти, аз гледам от терасата и не мога да повярвам какво се случва. Да, нямаше телефони, нали? То не псуваше нищо. Нали, само дойде, гледа го, почна е така аларма, нали, ако има да така, няма аларма. Нищо, нито псува, нито вика, нито нищо. Влез си в колата, аз викам коста, брат. Влез си в колата, гледам как бавно дава напред и само почва там, нали, натиска до дупка. Аз на 12-ти етаж чувам долу как ръмжи колата му, нали, и само па! Първи път, па! Втори път. А това за какви коли говорим? Ими някакви, примерно, 15 годишни коли. Не ги знам какви са. Западни или лади? Западни, не са лади. Примерно, 15 годишен Ford срещу 15 годишен Volkswagen, да речем. Да, ти не разпраш. А чакай, това е, но не е било едно време. Това е преди 12-13 години се случва някакъв. Добре, окей. Едно време, но... Коли сега струват 3000, тогава... Чакай, нас не интересува колко струват колите. Интересува, ти каза, че той го бъскал, докато они не дойде. Кажи, какво стана, когато ония дойде? Да, няма, да. Ония дойде насран и тако... И... Ти какво ще направиш, Ники? Е, аз това... Да, аз... Ако имаш вземане, дане и... Ти... Ще навия ръкавите. Спокойно. Който не му пука за собствената... Който чрез демидж върху собствената си кола, налага демидж върху твоята кола. Аз знам, Ники, какво ще направи. Ще го набие, ще го замерва с долари. Сега, то човек, колко му е да ти извади нож да те разчлени целия на паркинга? Да има един теглич в джоба. Ами да, то това го има и в, нали, в боя между хората, че някой път има хора толкова като поудеят им прещрака, не ти пука собствения живот. Тръгват, влизат в стой. Те са най-опасни, когато не ти пука за собствения живот. Един от... Аз съм го разказвал, нали, той е бивш затворник, такъв пичая, който... Абе, не е най-бойният пич в Стара Загора, който е бил, но всички мутри, всички изроди ги беше страх от него, защото той няма да дойде да се бие с теб. Е така, ела Стояне да се бием. Не, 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 не. Той ще намери, когато Стоян се е натряскал в Комери клуба и се прибира сам в къщи и се отключва входа в този момент. И помни дълго време. Ще те шибне с една тръба зад врата, ще те качи в багажника, ще закара някъде, ще залез бензин, ще почне да пуши цигари покрай теб и някакви такива, нали, от този род неща. И цяла Стара Загора трепереха от този човек, при положение, че не е някакъв мега бойният човек. А той през дни работи в Била. Не, не работи в Била. Той е човека, дет съм ви казвал, дет ми е казвал, нали, Бадванко, аз си оставих шкафчето в килията, що имам да се разбера с още 2-3 човека и повече глупости няма права. Се не смятай културния начин, така и те няма да ги има скоро. Бог да ви правим се разбира. Не знам, но, нали, защото той си правил, те там имали право да си правят явно в затвора собствени мебели за себе си в Старозагорския. Не знам. Мисля, че те бачкат. Нали, ти като си в затвора, нали, бачкаш някаква обществено полезна работа или самия затвор имаше фирма за производство на мебели. И ти можеш някой от мебелите да си ги направиш за твоята килия, да си имаш шкафче, примерно. Ето това мисля, че ти поне, защото аз не съм запознат с българските затвори, много гледам за чужди затвори, такива разни документални филми, прино в много държави, специално в Германия. Са много добре там организирани тези тип занятия, защото ти
като работиш, първо не полудяваш и да правиш глупости, второ изкарваш си някакви пари, минимални са, ама са някакъв евро отгоре и ти, това ти намалява дни, примерно един ден изработено, ти изнамалява някакво количество джелта да. Време в затвора. Така че, но в България, мисля, че даже има хора, човек, примерно, защото аз бях учуден в Германия, примерно, за нещо, което в България ще ти треснат сигурно 10 години могат да осъдат, там за някакви наркотици или какво беше глупости, някакъв една година, от които му видях стаята, човек, аз съм живял половината места в Лондон, като съм живял, са били по-мизерни мои стаи. Той си имаше всичко, имаше си телевизор, имаше си игра, имаше да чете книги, работеше в кухнята като готвач. Аз лично бих... Помните ли, измисъл... Помните ли изрода от скандинавските държави, дето беше гръмнал стотина значи, човека ги беше избил? Топ пакета е по-зле, отколкото неговата стая. Брейвик. Някакъв е такъв. Топ и чага живееше в топ стаята в затвора, след като го вкараха там. Даваха го, моите общежития са били в топ пъти по-лоши. В Виена, човек, бях в едно Airbnb, което представляваше нещо, квартира за студенти, обаче беше цепнат от по-голям апартамент. И тази стая, в която аз спях, беше с размерите на килия, човек. И вътре имаше един шкаф, едно легло и даже имаше прозорец с решетки, който гледаше към стълбището. И някакви хора минаваха сутринта и ма събуждат и нямаше и почти нямаше светлина. Смисъл, брат, там... мисля, че се живя в най-гадното място в Виена, защото аз съм живял в общежитие, което представляваше колкото мезонетче беше и единия живее на долния етаж, но ние нямаме стени и врати. Просто аз живея на горното, като представи си голяма тераса вътре в стаята. Ага. И аз живея на това горе, а пък долу е то другия. Той Йохан се казваше. Той беше някакъв германец, преподавател в университета, но живееше при мен в общежитието. И имахме кухничка една също. И беше топа на топа нещо, в което съм живял. Колко е голямо горе долу? Ми, примерно долу е колкото е тази стая. Mm-hmm. И си представи е тук над главите ни, но много високо. Много високо и над главите ни на 3 метра височина, моето, което е като тераска е така, вътре в голямата стая. Има едно легло, шкаф, примерно. Имам легло, гардероб, бюро с компютър. Е, що това бюро ми... има, да, бе достатъчно е. Голямо. Да, да, голямо това беше. Това е в Швеция, мисля, че... Затворите ли? Да, ето тази, която съм отворила, пак е от затвора. Не, това във Виена беше доста по-малко, да, човек. 120 лева на вечер в Booking. Имаш... Аз после разбрах даже, че май по принцип тази стая в останалите апартаменти се явява банята. Я напиши газометър, газометър Студентенхайм. Напиши. Може да видим моята стая в газометъра, която ми беше. Много интересно. Какво означава това на немски по принцип? Газометър е сграда, която са съхранявали някога си гъста на Виена. Аха. Но след като са спрели да я съхраняват там, го обновяват и цялото вътре е с магазини, общежития за студенти. Мисля, че има някакви административни неща и една от най-големите зали за събития, за готини концерти, примерно, е също там вътре в газометъра. Виждаш ли тераската отгоре? Е, това е. Няма ли някаква снимка, дето се вижда по-хубаво? Защото тук се вижда само ъгълчета на тераската. Той има най-различни вътре. Имаше и не такива. Имаше стандартни стаи, но... Те са били с ложа. Да. Май, няма точно такава... Но, има балкон горе, да. Е, дай, та третата снимка най-отгоре, това е отвън как изглежда сградата. Yeah. Това е газометъра отвън. Той има и стара и нова част. Ами да, това е административно. Това отстрани, което го виждаш, е някакво административно. Но това не е ли просто някаква конструкция? Има ли? Не, не, това си има офиси вътре. Е, това е много яко направено. Е там, там отивам, примерно, да кандидатствам за това общежитие. Е, това е супер интересно, защото супер стара сграда стил, направено с нещо супер футуристично до него. Да, те след това настроиха цялото... Виждаш как е празно пространство? Вече нищо не е. Всичко е пълно с най-различни свръхсъвременни сгради. Тето изглежда, че е пълно. А това да. Някъде по центъра ли или не, отстрани? Не, това е било е някога индустриална зона, а сега вече
Има квартал там. Просто. Има квартал хубав. Окейски квартал. Не знаете хубав. Как има някакъв град, като отидеш, има такива тургайдове, къде ти обясняват, а тук са римските не такова. Иван трябва да бъде тургайд за Виена, само че да показва неговите места. Тук в това кино, тук съм срал. Обяснява историята. Те такива японците гледат. Е, това тук съм ял. Тука, това, и после ги води. Тук е единственото место, където при турците може да ядеш нещо в неделя 12 часа. Ами, да, е това наистина ми е. Ако вие дойдете с мен в Австрия, ще направя точно такъв тур, ама, човек. Всичките те интересни. Трябва да не казваш, аз съм Иван Кирков. Трябва да не те познават и ти такъв тук. Е живял 2 години, известния комедиант от България, Иван Кирков. Иване, ти може да слушаш както има, нали, някои бокове тук, живя и твори, да. Архитект или кой си, така да слушаш в... Брат, ако ти ги, ако заслужавам подобно нещо, значи половин Стара Загора и половин София ще са в такива табелки. Защото в Стара Загора съм... Смятахме с Боми, защото и тя адски много се е местила. И се борихме кой се е местил повече в живота си. Оказва се, че Боми се е местила някъде към 11-12 пъти. Аз съм към 18 нещо. Е такова, 18-20 пъти. А чакай, тук не борите само къде са били малки апартаменти, ами борите от цялостно. Раждането ми, от раждането ми, когато не го помня и майка ми ме е къпала в корито при баба ми и там при Чичо Стефан. Аз бия от всякъде сигурно. Защо? Еми, човек, аз съм много. Аз в Гърция, в Стара Загора съм живял, в Пловдив, в София. Това само тук, нали, в България. В Сол съм живял, в Патра, в Атина. После като тим в Лондон, колко квартири съм сменял. В Съединените щати. Смисъл, ако тръгна да ги боря... Еми, трябва да си ги преборим, защото до тук съм голям шампион. Мисля, че или 18 или 20 ги изкарах, защото аз имам горе-долу сходно. Нали, в Австрия съм живял, в бая добре, места. Пакистан, ще правим ли Пакистан сега? Трябва ли да не, го сложа? Не се бри. Не се трябва бри. Да ми стока. Трябва си перманентно. С адрес на регистрация. Разбрах. Си добре, живееш, добре, да си живееш. Или, да. Примерно, сега може да нямаш адрес на където си в момента, но това ти се брои. Да, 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 окей. Ние като дете, значи преди да завърша училище, адски много сме сменяли, човек. И само оттам съм навъртял супер много. Дали хората, които са си родени, примерно, някъде, живеят си там, не са се местили още, не са живе... Жорката си живее... Където си е живял цял живот. Според тебе, по-яко ли е това или нашето е по-яко? Ами честно ви кажа, не знам. Чуда се от гледна точка на това, че примерно аз съм роден в Хасково, живял съм 1 година там. Кът си от Хасково ли бе? От роден съм там. Какво ми се правиш на Софианец тогава? Ти си от Хасково? За 14 път ме питате. Аз съм Хасков ли? Личната карта пише ли роден в Хасково? Да, да, да. Да, да. Окей. Аз съм роден в Хасково, но година и нещо съм бил, когато наши са дошли в София и от тогава на едно и също место. И мене това ми е много странно, дали, защото съм свикнал толкова години и с района, и с нещата, аз не мога да се възприема, примерно, да се преместа даже в друга част на Люлин. Мене ще ми е много странно. Ама, нали... ще се случи в най-близко време, но не знам как ще го приема, защото едно е примерно на 20 места като студент на едно, като на мен всичко ми е било винаги на едно и също. Това нещо съм забелязал, че който където заживее, после се заклева, че това е най-доброто място, да, за живеене. Да, да. Запознах се преди известно време с англичанин, който е около 50 години да е бил. Викам, отколко на почивка ли си в България, той вика, не живее тук от 15 години. Викам, къде живееш? Вика, Люлин 4 ми каза. Люлин 4 ми каза. И викам, тук работиш, той вика, не е махнал се там, там за да псува, колко останало всичко. Не му харесва вече държавата. България е било супер. И аз го питах, нали, кое ти харесва повече в България, което ти липсва в Англия. Той вика, свободата тук. Свободата и проблемите, които тук все още ги няма, те проблеми, които ги имат там. Да, става свобода, човек. Не мога си... Не, брат, наистина. Аз... Не, той говори за това. Да, за... да, разбирам, да. Значи... Е, ясно е това. Вика ми, той ми разпава. Значи, вика само да кажа и това. Той вика да вървиш по улицата, единствено тук има някой просек на не. Тика, вика в Англия на някои места. Вика, аз съм чужденец в държавата си. Страх ме за живота си, когато излизам. Вика, страх ме за живота си, когато излизам вечерта. Това, което също го няма, което е някакъв феномен на Великобритания. Поне аз, когато живях там, беше нещо абсурдно. В момента, доколкото не знам дали се задълбочило или е намаляло, но то е така наречен knife crime, където е, буквално хора вечерта мина, даже не и вечерта, наръгват се на улиците и така. Наръгват се просто. И това е нещо, което по едно време в Лондон имаше през ден, голяма статия там в вестник, нали, по вестниците, но New Victim, така, нали, защото някой първо през деня влиза в Макдоналдс, наръгват ги някакви и излизат. Нали. Сега те не са
Те са винаги от определена малцинствена група, те хора да ги правят тези неща, но, но въпреки всичко ти може да бъдеш жертва на това нещо. Ами сега трябва това, да е че... по-зле човек, защото Емо има същата история, пък той е живял там след тебе. Е, а че не ми някой те да казва. Имам приятел, дет работи там и основно живее там и ми казва същите неща. В единия квартал могат да се случат много неща, в другия да е супер. Но пак значи, имайте мен... предвид, че това е големия град Лондон. Нали, имаме много българи, които живеят в някое малко градче, където нещата са супер подредени, супер хубави. Ти като удариш големия град и то е... Ние хубаво говорим, всеки говори за чужбина, нали, колко е по-добре, ама ако сметнем класата, в която повечето хора в България живеят в момента, я пренесеш в Лондон, ти ще можеш да си позволиш там да живееш да, там. Да, брат, в... няма хора така по заведения и по... Да, първо ще си позволяваш по-малко, второ ще е по-опасно за тебе, защото то е по-яко, ако си по-висока клас. Сега, ако тук си изкарваш милион на година и отидеш в Лондон, най-вероятно няма да видиш ново престъпление и ще ти е окей. Ама ако живееш по крайнините в някоя мизерия. Е, ако си някъде в някой готин квартал там, примерно като Челси или нещо, да я знам, такива готини места, където къщите са по 5-6 милиона, окей, ще... Ти е да, готино спокойно. Лондон е топа, да. Макар че и там стават такива работи, защото те щъкат хора, които ги правят работи, те не са само в един квартал. Такива неща се случват на много места. Еми, човек, Лондон е прекалено комуникативен, за да може ти от най-гадния квартал да отиш най-добри да направиш за момента. Когато хорих в Лондон, ми ги бяха казали тия неща, и аз си към, абе няма да е толкова зле, човек. Какво се филмираш? Слизам от метрото и отивам там моя човек, където е моя къщата, нали, бяхме се разбрали. И само в момента, в който идва да мина под един мост, където се бяха събрали хора от две-три различни малцинства и почнах веднага да се спичам, човек. А най-дега за това само щъкам из центъра, брат, и никъде друга. Да, отивам при него, разказвам му какво съм видял и той му спрека, а няма проблем, ти нали подмина еди кой си магазин. Е, оня ден наргаха един там. Аз бях окей, значи справя се пред... имат скенер за хората. Какво ни показвате, Гей? Аз само искам да покажа, това е статуя направена от ножове, които са използвани за убийство в Англия. Това, което полицията е събрала след това от... Да. В Англия? Това си ужаса. В Англия. Само убийство. Нищо друго. Всеки нож тук значи е не смърт. Добре, значи... Или това, или просто... е бил използван и дали... А има ли някаква мотивация за тия неща, примерно? Ами те по принцип тогава, когато бяха, бяха такива междуотделни такива банди. Нещо като нашите ромски свади. Да, само че нашите ромски свади стават спонтанно, като се напият две семейства и някои такова други и тръгват всичките, доколкото нея някой е навлезъл в територия някой друг там с наркотици, те след това го следват, намират го къде, той вече е в центъра, беше мой де в Макдоналдс в центъра сред туристите, влизат бам-бам атаката и така нататък. А, т.е. те се, аз разбрах, че примерно влизат малцинствата и наръгват касиери или нещо такова, нападат. Вече не знам какво е, вече не знам. А повечето случаи са между банди и... той между... касиера му е да е намесен в някоя банда. Добре, смисъл, човек, това не... в някакво време, дето в такива модерни градове, това да се изкорени. Това, това, го... това винаги съм се чудил, това защото като дете... Кво знаеш? Знаеш, че тук при нас е много хаос и не знам си какво, обаче в Америка там е страхотно, там е така. Бам, отваряш една книга и гледаш. Най-голяма престъпност има в Нью-Йорк, който е топ града на целия свят. Най-много убийства има в Нью-Йорк. Кмета на Нью-Йорк се чудил как да намалят убийствата, обаче няма как, няма начин. Не знам си какво. Най-накрая успели с 20% в една година да намалят убийствата. И те паднали от 600 на 500. В началото на 90-те или края на 80-те Нью-Йорк е било нещо абсурдно с убийствата. Там е имало постоянно толкова много чинси. А сега няма никви и като казваме няма никви, примерно има 100 годишно. Което е супер много, почти всеки за ден убийства. 8 милиона в един град. И то умишлени, не някакви също, катастрофи да. И такова, защото и тук мога прено в София да достигнеш някакво число, ама няма да не, са умишлени. Не, умишлени говорим, да, умишлени. Да. Мене, това сега... ми е много странно, те имат някакви огромни проблеми. Е това с бездомниците, дето, как му казваха, агресив инфраструктур или архитектур, нещо такова, дето правят на, примерно на шахти, дето излиза дето пара. Пейката има няколко да. Облегалки, за да пейката не може да лежиш е върху така, тях. Като седнеш, от тук има едно желязо, от тук като подлакътник и так, пейката, ако е за 5 човека, има 6 такива разделени. Да, да то вече да в България да има някакви такива, виждал ли си? Не, между другото не съм виждал, но на едни шахти, е това не го разбирам, на шахта, от която от метрото ма излиза топло, ма тя е голяма, примерно колкото четвърт килима. Сложили отгоре една решетка, дето е с едни вълнообразни като камъни. Ако легнеш да ти ето е неудобно. Показаха ни. Човек излизат
топла пара отдолу, те лежат да се сгреят зимата. Те ще отидат някъде тия клошари. Защо трябва да мръзнат? Ами, голяма част от тях отказват да ходят в такива центрове, където ги получат. Да, просто ако не е там, ще е на завет в кооперацията от преди. Да, но... Слагат да не лежат върху това. Какво да умрат хората? Това е опасно. Че държатата има, ами, трябва да ги махат. Не, бе, сигурно има нещо, което не го знаем, бе, човек. Може да, да ги прогонват. Може да се отдавят там от парата или да се изгорят. Не, не, да не, знам. Не, бизнеси, примерно, като си правят, като, както един магазин, има врата, имаш две стъкла от двете страни, отдолу има като перва с нисък, който мога да седнеш. Те там слагат остри шипове и такова, да не могат да седат и да лежат. Ами бизнеса наистина му пречи, ако, бизнеса, да, ако е пълно с такива, защото прокажени хора, да, примерно. И много ми е тъжно, много ми е било гадно. Аз преди един път ми се е случвало, не знаех, че той го използва за себе си. Като видях за първи път такъв прокажен човек в София, се побърках, спрях такси, накарах го да влезе в таксито, таксито да го закара от болница и не знам си какво. То не е прокажен, между другото. Не е прокажен. Точно сещам за кой говориш, за този... бях срещнал някой, който познава, живее по центъра на София и познава този и баща му. И това е номер, който той е наследил от баща му. А да си правят рани на краката и така да просят. Начин. Какво изглеждат ги? Раните по абсолютно идентичен начин. Аз дори не съм сигурна, че са истински рани. Истински, това, защото... истински са човек. Да. Изглеждат по идентичен начин почти всеки път. Смисъл. Да, или го правят. Та рана, ако я видиш януари и септември, тя рана не се е променила. Да, пораснала е даже. Аз съм виждал как седи. Няма много хора. Много е гадно, но съм виждал. Кръстос се и чопли човек. Ах, човек, малко ах, по малко ах, маха, за да може малко по малко тя да се разраства и той си ходи с нея. Тя не кърви, тя и не аз бях инфектира, толкова не... за полузараснала, да, но той е чопли достатъчно, за да не се такова. И човек бях толкова наивен, нали си мисля сега как трябва задължително. О, то човек току-що му се е случило. Трябва да... Ми не току-що му се е случило, ама той не знае, трябва да отиде задължително в болница. Това трябва му режат краката сигурно. Не знам си какво. Качих го на такси, дадах директно на таксиметровия парите. Нали, той се качи пък то, нали, нищо не викам задължително в болница. Шофьора как го е качил? Шофьора как го е качил? Ами не знам, аз ако бях шофьор, сигурно нямаше да искам. И... Но този изчезна. Този изчезна, аз от години не съм го виждал. Да, отново. Изчоплил се. Това ви говоря като дойдох в София, т.е. 2012-2013, някъде тогава съм и се впечатлях, но друг... този човек може много да навреди на бизнеса ти, да, ако седи нон-стоп пред твоя бизнес. Човек. Ама и тя улица обществена, при нас друго не мога да разбера. Ти имаш заведение, което е твоя собственост. Нали? Заведение си имаш, масички и влизат вътре да просят просеци. Някои, да, от тях са много, нали, айде, има жени, които, нали, продават рози, нали, културно така влиза. Но въпреки всичко, аз съм собственик на заведение, защото не съм видял до сега собственик да ги гони тези просеци. И аз винаги смисъл, ако аз съм, чакам, ако аз съм собственик, това са хора, които са дошли тук да обядват в моя ресторант. Те искат спокойствие. Ти отиваш и на всяка маса им правиш така и те те гонят и така. Аз мога да те изгоня? Не можеш. Защо да не можеш да го изгоня? Значи преди един-два месеца в ресторанта Дед Бачка, нали знаете, тази Дед крещи помощ. Вечер, 8 и нещо, фул хаус, вечери. Даниор часа, The Comedian Dead бях отворил. Човек влиза в ресторанта. И аз съм зад бара, не мога веднага да излеза отпред. Викам ни колега, спири, защото знам какво ще стане. Той тръгва да спира, тя го подминава. Пада на земята, нали? Не, подминава го. Аз излизам от бара. Тя ходи, обяснява нещо на хората. Викам, госпожо, моля ви, салата, ще видим нещо за госпожо. Никаква реакция. Само да ми обърне внимание, сложих ръка на рамото и е така, човек. Без почна никаква агресия. Като се разпищя. Ама целият ресторант. И ти не можеш. И единственото решение беше, нали, уж да звъне на полиция, ама тя после отказахме, защото тя с две минути излезе. Ходиш с нея по масите и се извиняваш. И аз ходя, викам, извинявайте, брат, игнорирайте. Брат, какво значи ходиш по масите и се извиняваш? Хващате двама мъже и я изкарвате вънка. Как? Не става, не става. Не става. Ще пищи, ама ще пищи. Тя е стотина кила, слушай сега. Това без опит не става. Без опит не става. Тя влезе в Comedian първата вечер на откриването. И имах късмет, че единия пич, който го бях викнал, той си е ченге, нали? Той си е полицай и може да борави с такива хора и успя. Но та падна на земята и почна, примерно, заключва се тук за масата краката и крещи с всичка сила и става двойно по-тежко, отколкото е. Иска пари или каква е, да не е филм? Да, да. Абе, ма тя не е добре, хем иска пари, много. Ама хем и не иска и пари.
Тя иска да не си знаеш. Мина. Тя мина и на излизане си мрънкаш. Ето, никой не помага пак. Нали? Тя бе, видимо е недобре тази жена. Смисъл, психически не е вред. Добре, дема. Излезна. При нас спадна на земята, заключи краката и почна да крещи. Почна да крещи и нали ние, моля ви се, моля ви, моля те тихо. Нали? Това на откриването. На откриването. Първата си мисля, че това е част от шоуто. Не, примерно към 5 часа. Към 5-6 часа. Примерно да е имало 3 човека. И почна да крещи и добре, че тоя пичага ми помогна, нали, той я знаеше, защото работи в този район, е полицай. И я знаеше, нали, и знае как да действа в такава ситуация. Ма най-важното е, че да... той може и може да се аргументира после. Да. Защото и ние може да фанем и да дръпнем и нещо да стане, да се удари някъде, и после ще ни съсипат. Добре, да, ма вие дадете пример с луда жена. Окей, тя има психични проблеми. Аз ти говоря за нормален пич, който си е, отива и проси, не е луд. Сега него не мога оставиш да ти обикара всички маси и да притеснява клиентите. Значи да, ти просиш на улицата, там не мога спреш, защото улицата е обществено място. Ама аз тук имам заведение, аз тук им гарантирам те хора, музика, спокойствие. Изведнъж някакъв влиза и ги притеснява на масите. Виждала съм такива, които не са луди, да ги гонят и те също почват да вдигат скандали и майка значи, ако... почитат да мине по масите, отколкото да вдига скандали. Вдига скандали, излизаш от заведение. Значи влиза, идваш да ми просиш заведението. Добър ден, добър ден, за какво сте тука? Ако искаш маса да седнеш да едеш, да. Но не да въртиш ти в бизнес, в моят бизнес. Ако тръгнеш да ми правиш скандал, повече няма да влезеш това заведение. Да, не искам да говоря за късовни. Какво казва Майк Тайсън? Всеки план е много добър, докато му тъшим над в брадичката. А те те шибат в брадичката. Планът е супер. Разсъждаваме всички по един и същи начин, докато не ти се намъкнат истински такива в твоя обект, да видиш тогава какво значи истински. Не, не само такива, може да ги изгони. Ако Ники Банков продава рози, сега ще се оправим с него, ще го изгоним. Да бе, ма те намират решение, деца на 7 години. И ти вече ходи ги гони. Ти пипнеш ли го? Не, ти го фащаш дете, ти го изнасяш банка. Ще го фанеш и те са готови, седят отстрани, защото ако те осъдат, ще вземат много повече. Как ще ме осъдат, при условие, че това дете е влезло? Фаща, снимате, влезнало е, ти го гониш от обществено да, място. Да, това не е обществено, това е моето заведение. Ники, ти говориш от това, което мислиш, той говори от това, което се случва действително на практика. Много ми интересно, а как детето обаче е влезнало, дете, което е малолетно, е било оставено от родителите да влиза само в заведение? Той е по витушка, дето е като заградени градини, той се шмугва и влиза. Еми няма, окей. И не можеш да го изгониш. Смисъл, ти нямаш право да го пипнеш. Какво ще ме осъдат у нея? Пример. Ще намерят адвокати и ще ме съдат за това. А има закони, които... Тоест, и закона казва заведението обществено място, там не мога да гониш хора. Така ще го кажа. Закона казва, ако нямаш 18 години, така. Може да се качиш в автобуса, да дойде контрола, да те провери, само показваш личната карта и не мога да те пипне. Нямаш нужда от карта, нямаш нужда от билет, нямаш нужда от нищо. Те нямат право да те свалят. Mm-hmm. Ако си в заведение, заведението е частично обществено място. В смисъл, то не е лична собственост. Ти нямаш право да спреш. Нали? Имаш право на политика на заведението, но вече това ти ходи, обяснявай защо детето не може да влезе, други може, ма то като е влезал, ти що не си извикал съответния орган да го премахне, ти си okay, опанал за ръцете. Затварям вратите. Да, затваряш вратите, може. Стаичката и викам за раменете да го изкараш, това вече... Защо не мога? Ти не можеш да го вкараш стаичката. Ти не го вкарваш стука, ти да го откажеш. Ти просто го фащаш и го вдигаш и го изнасяш. Дай теб да те хвана и да те вкарам едно в вана си. Едно в моя ван. Едно на е да те дърпам със сила. Друго е просто детето го хващаш. Къде са му родителите? Те са вън. То, защото не кръщи, не драска, мислиш. И баща му не седи отсреща, ти прави скандали, така дай 300 лева и че звъна на полицията. Май звъни на полицията. Еми ти ще го изядеш. Добре, съжалявам, не съм бил в такава ситуация, но много се чуда защо закона не защитава и бизнесите, които страдат от ясни престъпници. Защото е трудно е да не ограничиш на всички хора свободата, за да изчистиш един и такъв случай. Ти може да го направиш, да. Но в противен случай... Нали, ще започнем къде пък е границата. Нали? Дайте тук ще го наврем в вана. Защо го навряхте в вана си? Ами, защото той влезе в нашето заведение и създаваш проблем. Ма не съм създавал проблеми, не е вярно това. Добре. Ама стаичката е същото като вана, Ники. Съгласен съм. Стая, дискотека дам пример. Тузарска дискотека, отпред има 15 бабанки, които стоят. Да. Айде да го видим това с детето, дали ще може си вкара детето там.
Ма не, там имаш вход. Да, бе, това да... е вече място, което е учредено. Добре, окей. Okay. Ти имаш определени условия за влизане, определени неща. Окей, добре. Ти ако си заведение на Витушка с отворени врати... То плюс това, това ти да... ако си куп 33, малко по-други закони важат там. Нали се сещаш? Там се ограничава леко свободата леко на човека. Леко свободата на човека. Там ти не мога влезеш да продаваш рози в 33. Да. Там 33 пуска лелята да продава рози. Да, да, да. И не влизаш в 33. Ти не можеш да влезеш да не искаш да продаваш, ако не минеш през охраната. Да. Камо ли... Нали, там е друго. Но ти като си на Витушка няма как да го избегнеш, човек. Това е отвратителното, че... Аз съм бил, значи преди 5-6 години, първата ми работа дет беше на договор и една вечер седиме и притичват някакви двама, така съмнителни, ама тичат много отпред, се виждат пред стъклата. И за тях тича един чернокош. И нещо виждаш точно пред там, дет бачках спря, пак беше един ресторант, но по-малък, пак до Витушка. И така вече запахтян се угъл. И аз излизам да видя какво става, защото очевидно нещо не е окей. И вика, почвам на английски, нали? Той пък се оказа, че говори някакъв български. Тия двамата, вика, ме нападнаха с приятелката ми, взеха и чантата, а той тръгнал да ги гони. И аз това цялото нещо го виждаме, ставаме свидетели там, това, онова. Идва полиция и с един от колегите ни карат с патрулката в района да пишем там обяснения, нали, какво сме видяли, какво сме казали и така нататък. И докато чакаме в районното, не си спомням кое беше, май първо ли, няма значение, примерно е вече 11 часа, 12 часа вечерта. И в чакалнята на районното влиза един от малцинствата, с една жена май беше, едно палто, такова като от норки един вид, нали, ама фалшиво, една леопардова шапка с периферия, едни рози, едни пръстини, ама ти викаш, кога ти скандалния, той беше все едно, гледаш комиците, разбираш, все едно костюм си беше облякал на пимп. И му вадат от районното, мога познаеш за какво е там. Прибере дъщеря си. Точно така. Да прибере 7-8 годишната си дъщеря, защото тя 11 часа през нощта ходи да продава цветя сама на Витушка. И она вика, защо сте прибрали детето, не ви ли е срам? А вика, ти лоте си, как пускаш сама? Вика, ти къде си? Така, тя е седяла 1-2 часа. Детето се отнема от този индивид. Детето му да, се отнема. Да, да, да. Да, така да, е правилно. Значи, няма, ма, това той беше сигур... като пимп на детето. Не, най-вероятно това е става за ентипът там. И понеже не е било... Така, най-вероятно, и да. Това стане сега... в Норвегия или Швеция, детето вече не си го види. Слушай, и му отнемат детето. И детето го карат някъде и почва да живее по-зле, почва да краде повече, почват да стават още по-лоши работи. И няма място вече за такива деца, къде да ги слагаш. И отново отива някой с детето си там. Какво правим тогава? Просто практиката е малко по-различна, отколкото ако си кажем какво трябва да се направи. Ми да, трябва да се преустанови това нещо. И аз знам. Трябва да няма престъпност, трябва да живеем всички цветя. Аз съм толкова наивен, колкото Иван, когато видял прокажения мазел такси и да такъв. И ми, просто Майк Тайсън, всеки план е супер готин и функционира безупречно до момента, докато не те шибнат в брадичката. В живота шибването в брадичката е да се сблъскаш с подобни неща. Примерно, аз съм супер за интегриране на всички, за такъв, докато не се сблъскам лично с проблем да ми дойде на моята глава. Е, ти си се сблъскал и даже с не толкова голям проблем, колкото дете да ти влезе в клуба. Куче ти е влезнал, опитал си се три пъти и накрая решението е било да виж как да го интегрирахме кучето. Да. А, това черното. Да, да. Много е добричко. По-умно и по-добричко от бялото. За Фрида ли става въпрос? Иван го интегрирал, то добро послушно. Значи аз съм имал преживявания с нали, деца от ромски происход, които ме наобграждат и почват да искат пари. От тебе ли? Добре, те ще сте ли познават, те, брат, че нещо опасно на паркинга на супермаркет, на паркинга до болницата, на такива места ми се случва най-вече. Ми да. И имаше едни две, окей, дадоха ми ни пари, казаха, маре, бегайте. И уния като решиха, че ма цоцат. Значи тези две деца преебаха всички други в цяла България, на които бих дал поле в два просто да се разкарат. Защото ние не се отказаха, човек. Накрая изсипах едни такива, псува ги, тръгнах ги. Накрая ги сплаших малко с колата, тогава избягах. Ей, мен как ме рекетираха в Пловдив? Беше турборекет. И после ми се случва друг път е така. Само аз говоря по телефона.
Тръгвам да си влизам с колата, даже не ги видях откъде изскочиха 2-3, така я почнаха, батко, и аз директно почна да ги псувам, нали? Да ги... Мен много ме е страх да не ги смачкаш с колата, дечицата, ама човек връца под гумите на... Е, те па колко трябва са малките? Ти говориш вече за някакви... Е, говоря за тия, дето едва се подава над това, над прозореца едва се подава. Не, как ме ракетират в порив... Спирам като ги видя, извинявай само, като ги видя, че са тук, но не ги виждам и направо ме обзема паника. А да минат отзад, толкова мине отзад зад колата, зад колата също. Много е страшно. Ме в порив ме рекетирате и така, това беше при 7-8 години, паркиран там в центъра на едно место. Нали, место с SMS и плащаш, то бажа в центъра на една уличка. И идва един малче такъв някакъв, на колко да е бил, 7-8. А, батко, тук да ти пазим колата, дай някой лев да ти пазя колата. Викам, от какво да ми пазиш колата, аз съм в центъра на Пловдив. А, тук има едни много драска на кола, драска, аз ще пази. Аз викам, сега трябва да му дам пари, защото реално, като драска, се отдалечи, наистина, да колата. Викам, дарах му там непко. Викам, колко струва да пазиш колата. Викам, колко да не драска, колко струва. Той каза, бате, колкото има, 2 лева дай. Дарах му 5 лева. Так, той ти я полира. Ами, върнах се след половин час, стоеше като такъв, като напред президентството. Чака, вика, така ми прави, вика, батко. На човек, който ти пази колата, е дал 5 лева, но на бездомник в Лондон си дал 100 паунда. Това не мога да повярвам. Ох, тогава бях след заведени, бях пил, имаше кученце и двамата бяха така гледка и аз съм... Плюс това там, те други и той, там е друг стандарт. И той не ми искал пари. То аз го казах, а твой ли кученцето, разговорихме се и той не ми искаше пари. Той каза, еми тук ще съм до Коледа. Той имаше история. Етка на този тротуар. Ме мърши чувства, аз бях пил там някакви вече гинеси това онова и ми стана, не разчувстваш се. Каза ми, историята му беше много добре измислена. Той вика ми, да, само не е. Двамата ли ще? Той вика, аз само не я си имам. Аз е така на Макдоналдс на Люлин преди примерно 3 години. Тогава беше станало вайрал едно клипче на някакво ромче, дето казва стихотворение, не си спомням точно. И тия и това бяха набарали. Седи с един приятел, той кара и он вика, батко, някакви стоинки, той ка нямам. А ако кажа стихотворение за Христо Ботев, ще ми дадеш ли? И само така, не, нямам, не ми казва и нищо. Питате, първо дай стотинки, ще кажа стихотворение за Христо Ботев. А бяхме в Димитров, в Димитровград, защото селото ми е близо до там, с приятелката ми ходихме да ги видим. И един ден отиваме в Димитровград на пазара, се разходим. И седат майка и две деца, от които едното толкова малко, че тя го гушнала майката и до нея седи другото, примерно на 4-5. Някакви стотинки да ми да дадете такова, вадиме, примерно 5 лева или нещо, някаква окей сума. Даваме и детето отива и вика. А на мене ще дадете ли? Викам, нали дадах на майка ти, вие нали сте на едно? Казваш деца. А, е, такива е имало много, където две братчета, примерно, едното му даваш, другото, на мене може ли също? Да. Ма на мене точно това ми се случи, човек. Нали ти казвам, тия, им дадох пари, точно е така, дадох на едното, той каза, на мене, давам и на него. И после, а на мен още не мога да дадеш. Те са като покривите се спускат още такива. Беше някакъв, не са появи трето, но малко се чувствах като на такъв моб хит. Сеща се. Представяш ли ти да направиш програма за интеграция и да ги научиш, че ще им даваш пари, ако ти казват теореми. Ако ти казват стихотворения за Христо Ботев. Ако ти казват научни изследвания. Прави си това виждам как мога да работи. Научни изследвания. Примерно, митохондриите нещо да ми кажеш за тях. А, бате, те митохондриите, си как бачка. Добре. Знаеш какъв е проблема в тази схема? Какъв? Схема. Някакви дават пари на ромчета да учат, а на българите никой не им дава пари за да учат. Това е проблема с схемата. Така, да ви разкажа ли нещо мистериозно ми се случи? Да, само последно, да завършим темата за това. Другото, което най-много мразе е, ти си някъде, паркираш на паркинг на Била. Той стои и ти дава къде да показва, че къде има свободно место. Следно аз някак да го видя и искам. Ти вече си на свободно. Ти си там. Това не ми се случва. И така, казва, влизам в паркинг, влизам в паркинг на Била. Само сканирам тези места. Виждам, тук е свободното место. Тук ще паркирам. Той стои, сочи ми го. Даже ми прави такъв, като как се казва, лакей или кафе. Е, има такъв фултайм точно до вашия ресторант, до Хепи на тая, как се казваше, улицата. А, това паркинг. На Позитано до съдебната палата. Има такъв, почти фултайм си е там винаги. Айде, е тук. Ти си,
Аз би ти го вече подминал. Там се спираш. Аз не съм срещал никога между такъв точно дет показва. Е, трябва. Брат, то, точно това. Разбирам да съм въртял 5 минути, той да ми е казал къде има место, да ще му дам някой левче. Обаче аз вече съм си влизал, той е такова, какъв му иска, интересно ми е какъв му е довод, като излезна, дай ми пари за какво. Помогнах ти. Как? Аз вече влизах там, ти само направи така с ръка. Е, как бе, не се пренало, помогнах ти. Аз вече влизах. Ще се удариш, ако не ти бяха показал. Показвам ти да не се удариш, показвам ти мястото, ти показах всичко. Шеф, аз гледам, че огледалото на тази кола е щупено, дай да ти помогна. Дава ти опорна точка за старт на разговор за пари. Защото вече ние сме вече приятели. Ние, аз вече ти помагах, сега е твой ред ти да ми върнеш на мен. Да. А мен как ме нахейтиха оня ден. Значи, нали, между двата клуба, като минаваш, минаваш покрай тази градинката на Народния. Две бабички, нали? Да. Да, дето, може ли да ви питаме нещо? Може да ви питаме нещо? Знаеш как? Знаеш, то ме нахейтика, защото ходя аз. Пет крачка зад мен е някакъв пич. И само чувам тия двете баби. А, извинете тук нещо. И аз само бях в настроение вече така по-приказлив. Само се обръщам и към. Брат, тия ще искат пари, не се занимай. Ай, съборил си клиент, не. И само, чух как ме псуват бабичките. Внимайте, ще се навлечете някое проклятие най-накрая. Как псува бабичка, интересно ми е това поколение. Какви псувни използва? Не знам си какво и минах нататък. Защото аз съм слушал някой път. Намаляваме вече думите мръсните. Добре, аз съм чувал някой път. Мои родители и така нататък. От тях споколение някой път. Думи, които аз по един начин ги наричам някои неща. Чувам някой път неща, които се използва. Викам, what? Точно това ще въведем и в подкаста. Нали така, Геви? Точно така, да. И може да си измислим обаче заместители на тези думи. Цветници. Лавандулката. Да. Лавандулката на жена. Майчина. Лавандулката майчина. Да. Вече Геви ще разработи книжки с всяка псовня и нейното съответствие и ще раздаваме тук на комедиантите всеки да си научи книжката. Чит. Кажи, какво ти било паранормалното? Случи ми се нещо много паранормално. Онзи ден разхождах кучетата. И ги разхождах. Ето тук знаете тая уличката, малката. Не по-голямата, в по-малката уличка. Разхождам ги и точно сме до едното посолство и Фредката си пика на ъгъла на посолството. Както е редно. И това посред нощ. Сам съм. Разхождам ги и само гледам някакъв човек зад мен, притичва и така сянката му цак мина пред нас. И само се обръщам. Няма никой. Няма никой човек. Да. И кучето се разлая. Да. Значи кучето се разла едното, другото по него и то почна, нали, там да подскача и да такова. И само гледам, няма никой. Да. Викам, баси майката, какво става тук? И продължаваме с кучетата и то притича в другата посока. Но не го видя като фигура. И пак се обръщам, пак го няма. Да. Дали да носиш една гума на колело? Баси майката, какво? Една гума на колело случайно да носиш. А между другото, евала на това. Значи то човек, искам да имам топките на този пич, самочувствието на крадеца на колело. Той го е взел, след това се е върнал, казал... Ето, човек искам. Искам да знам дали един и същи човек. Абсолютно един и същия. И абсолютно. За какво ще ползва гумите? Втората гума кога е изчезна? 100 лева. Първата на първото шоу е изчезнала, а втората по време на второто шоу. Ама второто на румбата кога е след... След като беше поводял вече накрая, след второто шоу. След второто шоу, да. Тоест вече двете гуми бяха изчезнали. Да. Трябваше да го види, защото той е поводял, а мен леко ма хем съм ядосан, хем обаче ме напушва на смях, защото тебе се депиле. Отиеш в кухнята, то глазгано. Някой е минал, казал си, ще взема едно буче, няма да го изяждам тялото. Беше точно като в снимките от над Jill Wild, където гледаш някакъв скелет, останал в саваната, отглазган от всякакви хени и работи. Е така беше колелото. И после румбата каза, че освен това, са му взели и друга част към гумите, която също си имам пари. Аз това, защото видях сторито и му писах, викам, човек, това не е сериозно, почнахме да ги псуваме там, нали, няма значение. Но ми направи впечатление, никой не е взел седалката. А винаги се краде първо седалката. Така ли, аз пък не видях къде въобще мога завия гумата, защото няма вече място за болчета. Много е маничко, не го виждаш просто. Аха. Но човек, те ги връзва. Румбата беше толкова поудял. Не знаят фановете на румбата, това му е най-скъпото на живота, хора. И той е нещо каза, румба беше поудял, вика.
сега ще купа две гуми, най-скъпите, ще сложа, ще го паркирам там колелото и само ще стои, ще гледам отдалечина. И когато го видя това да отива, ще отида в на леля му дете линката, ще я... И ти гледаш, ти си човек къде е взел гумата. Ти е взел гумата, викаш, няма смисъл, минавам пак, той си го е прибрал колелото. Минаваш и кажа, а не го е прибрал, взема и другата гума. Сикаш, няма как да купи по-скъпи гуми да ги остави на същото място. И минаваш оттам и гледаш, взел по-скъпи. Има хора, дето заключват през гумата едната, през другата, през рамката и си взимат седалка. Слагаш една лепенка клетва. На колелото, антигума, антикражба на гума. Не съм виждал никъде колело с открадната гума до сега. Е, не бях виждал. Вие, които имат хубави колелета, добре, пазят много. Не е ли начин в момента да тръгнем в обяви, да търсим гума за колело и по някакви... Не, не гумата се е за лично. Един мой колега е така си беше намерил. Го правиш лично. Ми, трябва ти гума и се взел за твоето. Да потърсим ли в интернет, дали ще има. Да, ма, какви сте кръци с които в велосипедистия човек те. Не, те са такива наркомани най-вероятно. Аз мисля, че велосипедист няма... Баща ми преди години ми купи едно много хубаво колело за 20 лева. Мое в заложната къща. В заложната къща мога да си ги удари тия гуми. Брат, не, добре, аз на мен ми къде? Трябва гума. Ще искам, брат, най-вероятно в заложната къща ще има точно моя размер, точно за моето колело, която ще пасне гума. Те са сравнително стандартни, смисъл... Не може да си кажеш някой тук наркоман е крал гуми. Ще мина да видя, може па да има нещо. Най-вероятно няма да има, ама пък ако имаш е мега ефтино. Ти си в този спорт, ако си колоездач, ти пазиш природа, ти си отговорен човек. Колоездачите до голяма степен наистина са така. Те по-скоро някакъв наркоман, но факт е, че се е върнал. Наистина, добре, няма ли начин да помолим... По-скоро да помолим някой... може да ги продаде на такъв, който ремонтира колелета. Аз съм виждал такива шопчета за ремонт на колелета. Да. На тях може да продава гумата. А не може ли да изискаме камерите, секюрити? Можем, да, можем. Обаче той румбата има запис на предните две кражби на колелата. Чакай. И нищо не стана. И какъв беше проблема, че не го намериха човека? Забравих какъв беше. А, бил скачулка. Сериозно ли? Еми, така бехте казали. Еми, ти ако си скачулка и маска, защото в момента е окей да носиш маска, и си сложи и тъмни очила, защото много ми блистат светлините. Тоест, Геви може да е откраднала гумите. Геви е скачулка и маска. Ме ми се струва, че тук много неща има. Това, кое е колело му и аз празни раницата. Пето. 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 Четири. Добре, това не ли е Господ? Това Господ не ти ли казва Ромба? Да, да, да. Не ли. Или просто прибирай колелото. Или. А тут не остава място, човек. В смисъл, там хората едва се събирам. Какво сте колелото? Що не му вземете едно от тия колелета, деца за път, за такова, те стават колкото куфър с гъвът? Не, брат, не може да... То клуб не е само за съхраняване на колелета и мъкнене напред-назад. Ще има политика, никой друг клиент. Няма да има колело в клуба и едно колело и... Не може. Не, то проблема не е самото, че румбата поза клуб. Скандалното е, на какво място се случва това вече? Да, пред парламента, в работно време на парламента. По централно място в България няма. Как ще те фана? Ти се оглеждаш, правиш така, взимаш и тич. За колко време си спаля на гума? Ако има такъв механизъм, за 10 секунди максимум. Е, със сигурност няма на задната гума такъв механизъм. Що да няма? Със сигурност няма. Брат, тя е закачена с вериги и с работи. Еми ти го, като откачиш, просто изваждаш веригата и газ. Тая ти пак колко иска... гуми си свалил в живота си на колело? Ами много, аз много време карах колело, даже бяхме в едно шопче всеки ден. Сериозно ли? Колко веда в Люлин беше. А, ти затова така модел. Ги разбираш колелата. А това възможно ли е след подкаста за открадното колело някой да си прави майтап с румбата? И аз това го питах, викам да не те базика някой не. Човек. Аз в момента искам, хем искам, хем... Вече ме е страх да не получи инфаркт момчето, ако още е на такова, но като си паркира следващото колело, аз, ако е толкова лесно да сваляме гуми, искам да му свалим предната гума, човек, на базик. Не. Не. Той ще препарне, той ще получи ще, някакъв ще е удар. Ще е прекалено. Много се крадат. Те имат секретни гайки и такива специален. Добре, не може ли тогава да отим просто на врачка и да питаме защо му крадат колелото?
Може да намерим врачка, на която може да се обадим по телефона да я питам. Да питаме. Обаче там трябва да и дадем две една егена. Еми ще дадем егена. Ще отворим това продаването. Егена е ли трябва? Не, дата на раждане. Дата на раждане. По телевизията има такива. Даже по това време може да върви. Ти дърпа после, може после системата ти дърпа от номера допълнително. Не, от моят телефон, от някой от вашите. Не ме гледай. Ебе, ние може да се обадим на врачка, която не е с импулсен телефон. Не е с импулсен, но трябва да отим на място. Не, може да се обадим. А как ще платим? Ами, аз имам познати. Какво? Ами, имам познати, които ходят на врачки. Добре, ай... Познати е силно казано, по-големи хора са, но знам хора, които имат такива хора, които може да се обадим и да питаме. Добре, т.е. според вас най-вероятно причината да крадат на колелата на Румбата е, че има велосипедна магия. И не, има неизчистена карма от минал живот. Да. Някакъв роднина, например баща или чичо е откраднал колело от човек, който е имал нужда от това колело и само се връща на Румбата, докато не се изчисти. Седем пъти трябва да му се открадне колело. Знам какво е станало. Румбата, като кара колело, е много невнимателен. Минал е през някаква локва и е опръскал някоя магиосница, такава бабичка-врачка. И тя го е урчасала. Междуто не ни върви, защото предаването Феномени се излъча по Folklore TV от 3 до 5 събота и неделя. Да. Няма да го дочакаме просто. Не, може би намаля магията. Няма ли фало БГ някакви телефони? Има, но там са с SMS-и. И проблемът е, че... Фало БГ може да се обадим на друг телефон да успокоим Румбата. Той Румбата на щето. Румбата е супер горд в момента, че като са му денсили двете стриптизорки и нищо не е почувствал въобще. Гей? Не. Не, стойностен мъж. А? Стойностен мъж. Да. Просто той е там за любовта, не е за... Но не, изчерпва се магията според мен, защото сега вече само гумите са му откраднали, другия път само седалката и вече е чисто. Да, 7 пъти трябва да стане и вече... А Румбата всъщност какво направи с статъка от колелото? Добре, сега два пъти ли му откраднаха колелото или един път? Така, нощи. Беше много... Вин. По 2,5-0,25. Да, две кражби се извършени. Беше много. Тъй като по-рано заложих на 6, аз съм склонен да ги разделя на 2, за да ми излезе предсказанието. Беше много миличко. Той остатък от колелото, вдигна го така като бебенце, като труп на умряло животинче. Даже той вика, той е толкова маличко, че аз мога си го завина вкъщи и го вкара там в клуба, вътре в това го вкара. Сложил го в клуба. Е вече келфайдата. Прекръстихме се, казахме rest in peace и така. Добре, по-хубаво да си купува две гуми и да го ремонтира или по-хубаво да си купи чисто ново колело? Не, две гуми, то другото си е здраво, какво? А добре, не може ли да вземе някъде есенция от скункс? Като го стави колелото, го напръсква. Да, после това ще дойде те в клуба и... Да го намаже с лайнап тогава, негови лични, него няма да го е гнус, това си моите лайнап. Искам да си представите човека, който краде предна гума на колело, дали му пука, че е омазан с лайнап. Това е някакъв бизнесмен, такъв чист. Брато, там не минават такива кошари. Явно минават. Кой? Минават добре облечени хора. Някой добре облечен човек го е откраднал. Трябва да вземем записа от камерите. Това със сигурност е снимано. Няма как, брат. Да, да, ще ги вземем. Поне да го видим кой е. Няма как там да няма камера, която го е. Има. Аз консулът, защото има една камера, ето е отгоре точно май. Да, просто... Колелото, което тук му го крадаха два пъти, имаме два записа. Няма значе, не, брутално на мен добро качество. Как този, имаме камера от там, където е завързано как го е крал и имаме камера от кръстовището, как си преминава с колелото. Да. Не, мен ми е интересно дали е бил един и същи човек. Добре, в този случай, може би е така от любопитство да видим записа. Ако е сега взема едно хубаво чисто ново колело и го оставя тук някъде долу на някой ъгъл на улицата, според тебе ще бъде ли откраднато в рамките на деня? Завързано ли ще? Еми, не завързано. За 5 минути, аз бих го откраднал. Така, ами аз ти, тога... ти се молиш с хубаво скъпо колело за ебано ъгъла? Добре, купувам си едно колело, една въздушна пушка, слагам си колелото долу, аз съм си на тераста и стоя си гледам. Има заклата, съдят брат. Ти си виновен по закон. Стария има заклата, съдят. По закон ти си виновен, не да стреляш. Ако ти го откраднат, ти си виновен, защото ти не заключвайки го си направил предпоставка за престъпление. Какво? Е така, един път баща ми мисля, че си загуби портмонето или кой... Абе, не знам дали баща ми или приятелката ми кой от двата случая беше, но въпросът беше много конкретен. Дали когато от колата е взето еди кво си, дали е била заключена? Защото ако е била отключена, ти си създал предпоставка за престъпление,
те да ти откраднат нещо. Аз мисля, ти не можеш да ги дам. Вкъщи отключено сега и някой влезе да открадне. Аз не съм сигурен, защото колата е малко по-тия мести, не знам. Но конкретно за колата си спомням, че това е предпоставка за престъпление. Ако ти, камо ли ако оставиш прозорец отворен? Интересно е, се. Не го знам точно, но нашата кола е застрахована против кражба. Да. И моите. Когато... На колата или на кражба от неща вътре? На колата да е открадната. Mm-hmm. Ако ме откраднат колата, аз трябва да предоставя двата ключа. Така, на полицията. Горе-долу, да. Двата резервни ключа трябва да ги предоставя на полицията след кражбата. Нали, полицията не е по-скоро застрахована. Ако аз съм изгубил ключ, е много опасно за застраховката ми след това да не падне. Ти като я правиш, те те питат колко ключа има. И аз къде се бих през ръцете за сегашната кола да кажа имам два. И ще кажа един. Да, и всъщност става много лошо, ако ти си изгубил ключ за колата. И трябва веднага да отидеш да ги уведомиш. Може да падне за страховката и т.н. Е много интересно. Не го знаех това каза спреди. Тегаво е много. А то аз... Еми то иначе схемата, брата, тип Мекс. В смисъл, да, на Ники единия ключ, аз им нося единия за застраховката и баме, прибираме колите. Да, брата, ама вие правите престъпление. Ти по тая лойка, аз мога сам да си щупя прозореца и ако разбирам там от жички, да свържа жичките и да я паля без ключ. И стига да не тъсна, ма, че ти сам си разбил колата, няма да имаш проблем. Аз не знам дали трябва да я разказвам тази история. Но имам история, в която... Помисли си хубаво. Колко да престъпление има в нея. Конкретно. Нищо конкретно, но. Ма тя е на един приятел, така че. Да се случи нещо, което примерно ти си отраскал е тук в отьойла и той в отьойла е застрахован. Обаче за тази дръскотина ти трябва да го претапицираш целият. О, то знам човек в Чехия. И какво? Да, еми идва човека, който е работи за там, де се застрахова. Казва, фани тоя в отьойла и го разби и в ето стълпе тук. И тогава ще го правим. Познавам човек, който в Чехия точно със такива неща се занимаваше. И дебне, примерно, ти нямаш застраховка на колата. Mm. И си пребал колата. Обаче нямаш застраховка, няма как да ти платят. И свързваш с този човек, когато аз познавам. И той почва, примерно едната му тактика беше, взема е, почва той да я кара. И кара из цяла Прага, търси някой да завие без мигач, някой да направи нарушение, някой нещичко да направи и тогава бам в него и он е виновен. И неговата гражданска отговорност изплаща на тая кола, това която... Това е много добра схема. Ама той трябва да докаже, че не е пуснал мигач. Как ще докаже, че не си пуснал мигач? Нещо, което е сериозно нещо, нарушение, okay. Което си го знае, че това е сигурно. Нали? Примерно, да, назад. Или да знам, защото мисля, че когато даваш назад, винаги ти си виновен. Нещо правиш нарушение. И топич беше като наказателен отряд. В едно карма... И ти оправя твоята кола. Защо карма? Защото ти си някакъв педал, който прави много гадни нарушения. И бам, те трасват отзад и нали ти си получаваш заслуженото, а в същото време оправят на този човек колата. Бошна ми беше запознал с някакви преди много години. Вика, тия знаеш как направиха пари преди време, излизат на магистралата, вика, бият спирачки страшно. И пряскат ги отзад и по уния години слизат и почват да го изнудват. Те са пет бабайта в колата. Ага. И вика си прибираха. Или колата им дава от страх. Бие спирачки на магистралата и хой ги търси. Еба си майката. Но да, има ги тия случаи, дето се удрят нарочно. А иначе, нали, това дето ти ли го каза? Чувал съм същия този човек, ме е казвал, нали, че някаква като решат да я правят за тотал щета, тотално да вземат парите, с мотокари се наръгвали, обръщали, не знам си какво са я правили. Аз една кола така ме удариха. Тя палеше и вървеше, но си представи как двигателя пали и върви. Всичко друго е на акордеон. Съм се прибирал на полусъединител до нас за един километър. И пак не дадаха тоталщата, защото пали и върви. Ага. Тя беше отзад задна броня и багажник. Бяха при задните седалки.
В движение кола. И оправиха ли я? Не, аз исках да директно да ми изплащат. Нали, аз тогава нямах се, защото по-стара няма сервиз. Нали, само ти изплащат пари. И те, ако ти я пишат тотал щета, че вече цялата кола не става повече пари. На мене не ми казаха, ми не е ваш тотал щета. Пали и върви. И какво направи, дай я за вторичен сервиз? Трябва да кажеш, че си я бутал до вас. Дадаха, е не, те идват на оглед. Те снимат всичко. Ти какво направи накрая? Ами дадаха ми някаква стабилна сума, примерно 60-70% от това, което е за тотал щета, и ми казаха, или си избери да ти я вземеме цялата, или ти я оставяме, но ти даваме една идея по-малко пари и се оправиш с нея. И аз я оставих, разпродавах я на части, горе-долу изкарах колкото я бях купил. А, ти се бах, ти схема джията, човек. Какво въобще се занимава? Как може на 25-6 години да си с всичките схеми да имаш вече опит? Не, не, то не е живота. Ти си разпърчетосваш, продаваш си части, взимаш си от застраховка. Да. Те ти го правят. Брат, аз лаптопа не мога да си продам, стария. Имам, имам е такъв куп лаптопи непродадени. И аз имам в картагога един. И аз имам. Може да го дам. Аз си купих за 50 лева лаптоп ония ден. Аз имам един щупен монитор в нас, ако мога да го продадеш. Просто ще го дам, да не ми взема място. А, да, знам като. Добре, дайте нататък да вървим сега. Дайте. Че темички. Пак обърнахме на коли между другото. Да, пак колите да, са забранени в някакви топот, странни гости има в Комари Куба. О! Да, и аз искам да чуя. Така, румбата идва преди една седмица при мен и ми казва: Иване, Иване, и ни китайки има, вика, цяла компания голяма. Викам, ми хубаво, добре. Викам, а те не знаят български. Викам, ми, нали им взе билети? Той вика, да, взел съм. Викам, ми, значи топ, повече да викнат и други приятели. Кец! А че, те са били 10 китайки? Ми, десетина, но е по-малко от 10. Примерно 8 или 7, нещо е такова. Едно семейство. Пак да, стабилна компания. Голяма бройка китайки. И викам, накрая забавляваха ли се? Да, забавляха се. И викам, би супер, хубаво. И след малко идва румбата. Китайките искат да говорят с те. Е. Окей. Знаеш, кога отиш при вас, му казали, китайките ви очакват след шоуто да си поговорите. Да. Обърнали са ролите. И китайките, най- се чуя за какво. Нека може ли да познаят да пробвам? Да, добре. Те са от телевизия в Китай. Да. Искат нещо да снимат. Да, да. Добре, окей. Да, да. Е, жалко. По-мистериозно трябваше да бъде. По-мистериозно трябваше да бъде. Добре, не съм... Но идваха няколко шоута, тези китайки идваха, за да, нали, се престрашат да говорят с мен. И говориха с мен. И някога се разбрахме... За да се престрашат да говорят с тебе? Еми, да се запознаят. Нали, на тях им е интересно. Те снимат за Комери Клуба. Що в Китай ги е страх от Иван Кирков? Смятай за какво става, бро. Смятай за какво става, бро. Е, бължо. Всичко в Китай караш кода, коди, як вече. Става дума, че бяха с добри обноски момичетата, внимателни, такива любезни бяха. И предполагам, че ги е било срам или са се опитвали да намерят пресечна точка с някой от персонала, да могат да го заговорят, да могат да така. И идвали са два-три пъти, примерно, са идвали тя китай. И на втория път, да речем, вече говорят с мен, обясняват ми каква е работата, аз разбирам, нали, позволявам им да снимат. Тоест в момента в Китай, по китайска телевизия има... В някаква китайска телевизия ще разказват за Комеди Клуба. А, тоест не да снимат на територията на Комеди Клуба, а за нас нещо да правят. За нас, да, да снимат. Да снимат много, част, дето бяха скрили логотата. Да ме питат там как се развиват нещата и така нататък. И... трябваше да попиташ коя телевизия да гледаме онлайн. Да... Той не така, да и това нещо... е финансирано съответно от китайска държава. Съответно, нали, там телевизиите не е така, е, някоя телевизия е решила, нали, там е позволено това нещо да се прави. И аз съм викнал Васко, нали, защото не ми се разказва на мен, съм викнал Васко и той да разказва някакви работи, да го питат там и да такова. И откъде тази тема се изчекна и само по едно време слушам Васко, какво им говори. Това на английски, тук, просто не? Да, да. То по бай точно време тук се разказваха много незаконни вицове. Нали, не знам. Викам, брат,
Там са още незаконните вица. Внимавай малко, не де. Ма това си го казвам на ум, нали? И само се изчервявам е такъв и се опитвам да сменя темата по някакъв начин. И бам, вървим, не вървим. Пак, нали, за свобода на словото и за такива работи. Те ще си го изрежат хората, няма проблем. Към те ще си го изрежат хората, няма проблеми, няма да го показват. Значи ако трябва да се говорят пред китайска телевизия само, ние харесваме една силна държава, с силна власт. Това е България. Искаме България да бъде човек, който... Даже изборите за мен не са лошо нещо, защото те ги разглезват хората. Аз като влезам в ресторант и има меню с 1000 опции, не ми е готино. Като ми кажат, ей, това е специалитета на шефа, довери ни се, аз съм окей. Okay. Но ми стана много интересно, защото явно, не знаете, че те правят, както са правили по време на перестройката, някакво отваряне на системата, ама контролиране, пък не баш отваряне, пък не баш контролиране и не знам си какво. Явно в момента върви под някаква форма такава, защото не и предаването, целта беше да се разбере повече за комедията, за как функционира и така. Точно да го правят това и за Европа просто, предполагам. Не са дошли специално само София. Не са дошли специално за България, направили си ресърч. И тъй като са правили за Европа ресърч, са им излезли в Лондон и им е излязъл Comedy Club София. Като търсиш European Comedy Club, ти излизат Лондон и София Comedy Club. Ами, нали, искали са в Англия, но извън Англия също са искали. Едно от нещата, главните, които пет неща според мен обикалят, може би... пет града обикалят. Един от градовете, който са решили да обиколят, е град София. Според мен, явно, може би стендъп комедията в момента започва в Китай. Имат някакви клубове, е нещо, което такова и телевизията прави репортаж за това. Ами да, обаче, нали се сещаш, че аз ги питах малко, нали, те казаха, че всичко е, нали, финансирано, нали, правителството много също финансира, иска да такова. Тоест, малко по-различен начин са техните комери клубове. Но искат някакво отваряне, някакъв където има държавен... партиен комисар, да, който партиен следи. Капитализма съква, нали, плеснете. А като казахме за азиаци, китайци и за българи, че са дошли в България. Сега се върти един клип, не знам дали сте го гледали в интернет. Са, не съм сигурен, в Китай ли е, в Тайланд, не знам, някакъв азиатец и много хора, някакъв стритфуд. И той им сипва нещо, ма не знам точно какво беше. И то някой снима и он ни вика, а, where are you from? И ни викат България. И той е такъв, а, България? И почна, нас червено. И почва да пее човек. Може си автентичен азиатец. Да, да. Може би Виетнам може би е бил, защото те са имали много студенти от Виетнам. Да, звучи ми като Виетнам. На мен са ми разправили дали Боми или някой друг, че там, където най-много туристи минават, примерно в Тайланд, и някакво много туристическо, където е, и това ред ви пази, да речем, обувките, като се събувате преди да влезете в храм или в нещо е такова, и знае всички езици. И знае, примерно, на български може да каже, да, да, добър ден, обувки тук, нали? На руски може да каже същото, на испански може да го каже и на всичките. И, или Боми, или някой друг, или Дани Гроздич може да ми я говоря. Не, той пък не знае български. Но такива топ туристически места в гарни държави. Имат две-три реплики. Си имат реплики, които са се научили. Мачак и песента да е такова. Човек и от този период. Да. А тези китайките с репортажа дадоха ли ти някаква такава връзка? Нали, ще ти пратим репортажа, като го направим тук да го гледаш. Пратили са му линк от китайски сайт? Аз не исках, човек. Нали, ти сега имаш приятели в Китай, нали, можеш да таковаш. Питах ги от Бейджинса. И, ти имаш приятели в Китай, нали, можеш да таковаш. Дадаха ми подаръчета. Има ли визитка от коя телевизия си? Не, нямам визитка от коя телевизия си. Стига, да, това ми стана интересно. Значи, ако имаме фермери, някой дето знае китайски превод и гледате, да пусне. Кажете. Пръдете. Аз имам приятел, че от Хонг-Конг принципно, но ние не поддържаме от доста време връзка, но... Не е точно, там не е точно Китай. Ами все да, още. Но все още е ключова дума и не знам дали пандемията... Аз имам една моя си теория на конспирацията, че пандемията може да е свързана малко с Хонг-Конг. Ама както да е. Това си мои глупости.
Да. Да, това беше историята. Шешна се румбата пак за пореден път. Нищо лошо нямаше. Взехме йените на китайките, които са... И ги питах и те казаха, че са забавлявали. Но, примерно, аз с интерес към комедията, ако отида в Китай и има комеди клуб, ще отида на шоу и ще ми е интересно, и ще ми е яко. Нищо няма да разбера, нито една дума. Добре, няма ли ти, но ще усети на... атмосферата. Ще усетиш на петата минута атмосферата. Следващите 55 минути няма ли да си... Това няма ли я свършва? Да. Не, особено не, има някакъв... А ще се смееш ли такъв, когато дори смее ти да праща? Да, да, ще се смея. Няма ли да се върпек? Ами е фейка, ама ще искам да... На китайски той така... О, сега също имахме едно фирмено парти в Куба. И беше българска фирма, но с много силно международно присъствие от колегите. И смисъл... А, не, това се бъркам с друг случай. Чакай, това е друг случай, но... Имахме един път шоу и бяха дошли едни французи много. Помниш ли? Помня, скоро беше, така, преди половин година. Да, преди половин година. Идват французи, ама примерно българска компания, някакви българи, излизат с, идват им гости французи. Примерно 10 французина или повече даже. Yeah. Идват и българите имат гениалната идея. Дай да отидем на Comedy Club, който е изцяло на български. Да, ама аз ще привеждам, брат. Аз ще привеждам. Аз ще привеждам на тебе. Французът да казал, не моля да отидем на наргиле или някакъв филм, който има и над... И са на английски. Да на наргиле. Нещо. На наргиле са субтитри. Не. Брат, ти какво мислиш, че правят чужденците, като дойдат в България? Скъсват се от чалга и наргилета. Е, ти е наргилета, толкова ли са? А не, той е да седнеш на Витушка, но наргилета да, коментираш хора. Ей, ляйки, си вери го. Бизнес вечеря с наргилета. О, аляка, ванили. Като отидеш в Индия, примерно, какво ще искаш? Техник, чеци и работи или ще искаш пица да ядеш и да гледаш български филм? Иван, ти специално ще ядеш пица в Индия. Аз да, ама аз съм сбъркал. Аз където чужденци са идвали примерно в ресторанта, почти никой не иска да ходи на чалга. Искат си така на музика, да. На какво искат? Нещо на поп. Най-вероятно, защото вече да, бил начал. Дори Металика. Коя група бяха ги водили на чалга? Рамштайн ли бяха на чалга? Рамштайн бяха на чалготека, бе, човек. Много хора не искат, аз не го виждам. Да. Идват ми те французи. Гениалната идея ми даде ги заведем на Comedy Club. But I don't understand Bulgarian. No problem, I translate for you. Be funny, come on. Very good Comedy Club. И отива, идват. Румбата такъв. А чакай, те на също отгоре са си говорили помежду си на английски, така ли? Да. Майко. Или на френски. Българи, да, такъв щупен телефон. Не, защото ако българите могат да говорят френски, добре. Сега не помня. Обаче, ако българин трябва да преведе шега на английски, която французин да я разбере... Абе, той е българин да ти разкаже шега на български от някой друг, дето я казал. Да. Като смениме и два езика. Влизат в Куба и гледам аз групата, чувам неща ми са. Тихай, пи. Викам, Румба, какво става така? Ами някакъв француз, викам, ти казали им, че шоуто е на български. Да, бе, казах им. Викам, и те ще останат. Той къде? Викам, а те са 15 човека. Викам, Румба, кажи ми още веднъж пак, викам, че това е шоу на български. Няма, защото мисля, че може би те не са разбрали. Няма субтитри. Не бе, казах им. Викам, окей, те са окей, те са с някаква друга група българи. Те хора, българите и французите, са една значителна част от посетителите. И готиното беше, че... Не готиното, странното беше, че сега българите те разбират шегите, знаят кога да се смеят и явно българите са казали на французите, за да сме още по-в атмосферата да усетите, ние ще ви даваме знак кога да се смеете. Пънч едно-две. Сега аз мисля, че бях тогава, не бях първи със сигурност, или втори, или съм закривал шоуто. И гледам една българка, стои сега, шоуто върви, шоуто е много забавно. Българите, които си лежат, българи, които са дошли да ни гледат, се забавляват, смеят се. Въпросът е, че една от българката от групата, французите, насядали на различни места и тя станала един като фенер ли беше, свеж ли беше, една бяла хартия. И когато има шега, която е, нали, се смеят българите, тя вдига и французите, това им е знака, за да се смеят. Това е бил някакъв психологически експеримент. Проблема беше, че в нормално шоу, аз съм първи на сцената. Аз казвам шега, хората ха-ха-ха. Аз прино, дали ще остава една секунда да се смеят малко повече по-забавно. Не, но продължавам. Имаш ритъм на шегата. Продължаваш нататък. Проблем е, че казвам аз шега, българите се смеят.
тръгвам да говоря в следващата шега, обаче, обаче тогава французите с 4-5 секунди закъснение, защото те трябва да гледат българката. Скоростта на светлината. Българката, която казва, тя трябва да, да прецени, а сега е момента за шега, за да кажеш да вдигна. Тя вдига. Те трябва да видят. Аз тогава вече тъмън почвам да говоря втората шега. И в момента една нова маса от 15 човека почва да ха-ха-ха. Обаче, те на френски да се смеят. Французите не знаят колко е добра шегата, колко такова. И я прат едно дълго, изкуствено ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Така, аз го изчаквам това. И какво се случва? Българите, понеже чуват колко е крич, почват втора вълна да са хилят на французите. Буквално. И ти просто слизаш от сцената и те се обучат. Това беше едновременно най-трудното и най-забавното шоу, което си имало, защото то беше... И ти какво правиш? 5 минути човек, материал го правиш 10 минути, така ли? И в един момент трябва да, всички да спрат да се смеят, което вече може би една минута има отичащо такова вълна от смях, защото българите се смеят под на французите. Обаче французите решават, че има нова шега. Свет. И в един момент трябва всички да се успокат, но то тогава обичаме ния ритъм. Аз да си загубя това. Нищо не почна директно ти да ги кажеш пънч. Да кажеш някакъв арег бъзик на французите, нали? Това е някакъв много сериозен социален експеримент. Ти не беше ли тогава? Бях, бе, бях. А, беше. Смисъл, така беше. Да, да, да. Окей. Аз само не разбрах, имаше ли някой да им превежда през цялото. Няма как да чуеш, но... Превеждаше. Едната там превеждаше, ама то няма как, брат. Ти невъзможно е, разбираш. Да. Проблема е, че аз някой път казвам... Сега, казвам някоя шега, която не е уау шега всички да избухнат. Да. Но она вдига такова. И някакъв французин решава, че сега хубаво се смее и почва. Аз казвам нещо, което е като пълнеш просто към шегата, той И съответно всички се смеят на него. Ами някакъв едно време, много по-дъл експеримент. Може да експеримент. Защото... Бяха щастливи, не бяха с лошо, бяха супер френдли. Да, бяха с добро. Има един много интересен случай така. Реган отива на посещение в Япония. И лекция на студенти. Там, нали, и съответно лекция, и те студентите не разбират, нали, английски. Това е било преди година, нали, поредното на Реган. Има преводач. Реган говори, студентите слушат, преводача постоянно превежда. И накрая Реган завършва, той много обича да казва вицове, накрая Реган завършва с един виц. Казва един виц, след което залата избухва да се хилят. Нали, ха-ха-ха-ха. И след това Рейган вика на преводача, вика, бе, аз по принцип не бях сигурен дали трябва да казвам накрая виц, макар че ми е запазена марка на мене, защото не знам първо на японски дали ще може да се преведе и защото този виц е много типичен, не знам дали въобще ще го разбират при превода. Вика, обаче ти, вика, евала, как успя да го пресъздадеш, че наистина да го схванат. И преводача вика, наистина този виц не може да се преведе на японски, аз просто им казах, че в момента Рейган ще каже нещо много смешно, след което те сега трябва да започнат да се смеят и те звъкнаха. Ами не може виц съм. Да. Иначе аз съм виждал един, не като с французите случая, но бяха може би една маса от трима човека и единия през цялото време превеждаш. Много е празнощо. И явно, що го е добре се справяше, защото се смееха, нали, хората горе-долу, където трябва, но не знам. Имаше някакъв смях от тая маса, но просто през цялото време... Уточтивост. Ама не, брат, аз просто от интерес към комедията бих във всяка държава, където съществува, бих отишъл в комери клуб. Казвам ви, в Китай бих отишъл в китайския комери клуб. Няма да разбера, но ще искам да блендна с хора, да блендина с хората. И като ги видя, че се смеят, и аз, като пляскат, и аз ще пляскам. Нали? Като така, ще бъда част от публиката. Но ще го направя от интереса си да видя атмосферата, да видя клуба, да видя комедиантите, динамиката, как си поднасят пънчовете. И бих го направил. Но ако аз нямам никакъв интерес към комедията, не бих отишъл на комеди клуб в чужда бих държава. Бих отишъл в Либия на литературно четене. И не. Да видиш динамиката. Хора, в Либия, в комери клуб бих отишъл. Комери клуб, да, на литературно четене да стоиш като не разбираш. Алхамдулилля, бисмилях, не се лях. Не дей да... Аз казах само хубави работи. Да, ама...
Какво каза? Каза ли нещо? Не, слава на... Не, слава не на Бог, слава на Бог. Не дейте. Добре. Аз вече мога да кажа гадни работи. Много си тригърнат вече от всичко. Ами не, защото говорихме и трябва да направим някои промени. Добре, окей. Okay. Съгласен съм. Е, че той направи точно правилното. Той възхвали най-чистото нещо. Но на друг език. Ставаме даже религиозен подкаст. Мога ли да кажа на арабски? Аз се казвам Николай. Не, дай. Не разбирам какво ще кажеш. Ама ще кажа на кадорене. Да, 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 за по-сигурно. Мога ли да кажа кон на арабски? Не. Но можеш на български да го кажеш. И то няма смисъл. Кон. Но яко, ей, това беше като снимка, като т.е. беше вайрал мимче, че бях снимали от полски речник, нали, в тълковния речник имаш обяснение на всяка една дума, нали, какво представлява, какво е такова. И за кон, това е стар речник, още преди години, преди 120 години, на кон обяснението е било, всеки знае какво е кон. Няма, аз се замислих, няма човек на земята наистина, който да не знае какво е кон. Ама са го написали го всяко, като дума в речник. Написано го такова, кон, всеки, нали, не помня как точно полски, но знае как е кон. Как подялите знаем какво е кон? Особено децата, които живеят в София. Показвали са ти. В Люлин са ходили се, виждали са. Кон. А като каза знаеме какво е, наскоро гледах, ми стана много интерес, малко бягаме от тази тема, ама направили експеримент хора, които са родени слепи и след това по някакъв начин чрез операция, не знам, им се връща зрението години вече, примерно са тинейджери минимум. Слагат пред тях дървено купче и дървено кълбо, сферичка. Нали, като играчки. Но седат на масата и те нямат право да ги пипат. И трябва да познаят кое е куп, кое е сфера. Бъркат. Не могат. Те са ги пипали цял живот, но никога не са ги виждали. Не могат да познаят кое е куба, а, кое те, е топче. Ако ги пипнат, вече веднага да, знаят. Ама да. Първо запознаване с тези неща. Не, не, те, докато са били слепи през живота си. Да, да, да. Пипали са ги. Но откакто са прогледнали, да, първо запознаване, да, с тези неща. А не, вече пет пъти съм ги научавал, но пак ги бъркам, пак кое не, беше ляво, кое е дясно. Трудно именно преди да имат възможност да ги научат, слагат им ги като експеримент, им казват едното е куп, другото е сфера. По същия начин обратно. Това, ако в момента, това къде си огледал? Това е интересно. Ако в момента тебе те карам си затвора щите да четеш Брайлова книга, тебе ще е много трудно да разпознаеш с пръстите кое... Къде две, къде три? Да, примерно, тая игра може би много хора са играли, нали? С някой... като те голи в легото, някой ти пише нещо буквички по гърба. Нали? Това не го правили си. Ники, така ли си? Това ли ти е любовната игра? Айде, това ли, всички хора го правят, да си пишеш буквички по гърба и ти да познаеш. Никога не съм. Имал съм не знам колко партньорки, никога не съм написали. Е, те може би не са били толкова млади партньорки, които стига, се учат да пишат по гърба. Тук как се радвам, че... Мисля, че това е дис номер едно в този подкаст. А така, Иван, сега да видиш на мене какво ми е да видиш. Той към тебе беше. Аз мисля, че на тебе. Не. Не, чакай. Нали, защото викаш, никой не сме го правили, той викаш, те са толкова малки, че не са могли да пишат. Не искаш да ти обясни. Не искаш да ти обясни. Който са случили да пишат. Ти искат французи, с Венера. Да, да. И аз викам най-накрая Иван да го откот, да види какво ми е. Значи аз си мисля... И пък не е видял. Аз си мислях да го кажа, защото последния път, когато съм правил такова нещо, беше точно на тия години. Ооо, става по-зле хора. А просто Ники го направи грешно, защото това по принцип е детска игра. О, не! О, не! И аз съм го правил в четвърти клас. О, не! Ники, брат, топ! Какво искаш да правим сега? Да играем на бърдички. Ай. Седня. Ай. Геви, как ще е детска игра, бе? Като дете. Просто като игра и нищо, от мисъл нямаше нищо. При Ники има. При Ники правилата са други. Ай. Сбъркваш буква, сядаш в Ники. Ужас. Аз почнах като ужас. Грешен отговор. Ужас. Обърни се ти сега.
Не, аз запрепърчвам, че... Знаеш кой е тире, знаеш кога се използва. Аз никога не запрепърчвам, че... Бордюрчета праха ли ти на гърба? Не, домашна работа. Идеята ми е, че... За вкъщи да чертаеш буквата О 20 пъти. Аз си мълча, човек. Ма на истински букви ли сте на чингелчета? На ръкопис. Това така го харесва повече. Аз не знам децата да са играли тая игра. Аз тая игра вече, като си, вече си голям, имаш гаджета, нали? И пръв, нали? Или сте на плажа. Или сте на плажа. И ти прино пишеш на гърба на мацката. На плажа ли, Ники? Пишеш прино думичка. С пръв си пишеш прино някаква дума и тя трябва да я познае. И идеята ми е, че... Защо думичка, а не дума? Защото е малко гръбче. Смяна темата. Пишеш буквата и кратко. Ние сме дума. Никси, никси. Смяна темата, добре. Идеята ми, че ти няма, ако ти го направя това на тебе сега, Иване, ти няма да познаеш думата. Защото не си свикнал. Добре, направи... Я, напиши ми дума. Не мога сега. Ама трябва да се завъртиш с гръб към него. Жорда ми напиши на ръката дума. Почвам от тук. Добре. Дай първата буква само. А? П. Ма не мога казвай нова дума. Нова дума. Нова дума. Нова дума. Това мисля, че е най-гей момента в комеди подкаст. Дай думата пак. Жоро, бавно. Бавно. Буква по буква, бавно и нежно. Пуснете ли някаква нежна музика? Не, лъли бе. Гъли. Не виждаш ли? Дай втора буква. Е. Да. И следва... Не, следва на... А? Добре, следното. Гени, гени. И кратко ще бъде. Да. Зависи къде. На ръката ще я познаеш. Гръба е малко по-шо, там по друг начин. А на главата е... Навива, я се съвлечи. По хуя искаш да ме направи? Е, аз ка... мога ти напиша, не, противо конституция, основа да оставайте. Еми, я размери така е. На гърба по принцип има по-малко нервни отклончания и не е толкова чувствителен. Ти ако от рано да пипат по гърба, ти ги развиваш. Както да е. Добре, дайте друга тема. Нещо друго за клуба имаше трето, но ми изчезна вече. Да, дайте нещо. Аз се сещам за в ресторанта. Бях първа смяна миналата седмица. И влиза един човечец, видимо възраст 40-50 години. И вика, може ли едно кафе с мляко? Викам, да, няма. И той, видимо са този човек, не знае къде е влезнал. Смисъл, нашето кафе с мляко е, като седнеш да ядеш, ако искаш после кафе с мляко, тогава му оправдаеш цената. Ако влезеш просто за кафе с мляко, викам, добре, правим. Чакай, различно е, ако влезеш само не, за... Не, просто е скъпо. 10 лева струва сигурно кафе с мляко. 6 и нещо е, май, нещо. 6 и нещо. Ето насякъде е вече толкова. Ми, за мен е много. Човека, видимо, влиза просто си вземе кафе и да тръгне. И аз го питам, нали, в чашка за вкъщи ли? Той вика, не за тук. Викам, добре. И решавам това кафе да не го маркирам, защото знам, че ще има момент, в който този човек няма да иска да даде 6-7 лева. Той изглеждаше като такъв човек, дето е свикнал с тия работа. И викам, кафето от нас. Как така? Викам, от нас черпа ви едно кафе. Нали? Тогава дай един чай. Следваща реплика. Има ли управител на смяна? То търси работа. Дошъл да търси работа. Чакай. Това впечатление. Викам, аз ли сгъфих нещо? Нападжи ли са дошли? Да не стане проблем. Викам, ми... Да, по принцип е заед в момента, нали? Кажете ми за какво става въпрос. Ще отида да видя, ако е спешно, ще го извикам. Слушай сега. Аз произвеждам огледала. И си вади телефона и едни огледала, които са такива някакви огънати странни и се почва. В цял свят, аз съм търсил, вика YouTube, Wikipedia, няма такъв. Аз съм единствения, дето ги прави по този начин ти огледала. Значи такова нещо, вика, няма да намериш. Сина ми на мене е адвокат, вика, в Холандия. Дъщеря ми е в Швейцария. Ти винага, 10 лек кафе, 10 лек кафе. Не, аз не съм обморил. Аз тук право гледала. Викам, добре, защото вече видях къде отиват нещата, почвам ми обяснява, аз няма какво направи, викам, ще извикам. Управител. Викам менеджерката, тя е много блага женица, обаче такива неща въобще не се занимава. Идва тя и то. Ела да ти покажа на тебе. И за това пока. Пишеш сега в YouTube,
това ми е сайт. Вика, пишеш го в YouTube, гледай за какво става. Той сайт има наче. Май сайт. Но той говори и на ти. Ти такива неща виждала ли си преди? Не, не съм виждал, господин. Саша, виж. Значи, чела ли си я книгата на оня? Чела ли си я? Я вика, не съм я чела. Еми, прочи тия, това за мен пише там. Ти огледала, в цял свят не мога. Оставям ти, това ми е сайта. Пишеш го в YouTube и ще ме намериш. Оставям ти една визитка, ще дойда пак. И след 3 дена пак го видях вътре, не знам какво са говорили. Дали си купили огледало, следва продължение да ви разкажа. Добре, това е бахти пробивният човек. Първо, явно е ненормален. Как го определи веднага, че е ненормален? Ми не изгледаш ненормален, но изгледаш от тия супер уверените дето. Защото да си толкова уверен, с толкова нелепо нещо, малко ти хлопа да скъпа. Видял ли си огледалата? Не, реално изглеждаха атрактивно. Има причина, има причина. Да няма такива огледала. Да не си каже, какъв е вебсайт, искам да го видя по-страхотно. Искам да го видя вебсайта, да ги видя те огледала. Не си го спомнял, но едното беше, представи си едно квадратно огледало, е толкова голямо, и все едно е на вълни. В смисъл, на единия ред така вълните, на другия на обратно. Изглежда ли стетически добре? Да, да, криви огледала. Да. Не точно. Смисъл, той наистина правиш неща, да бяха окей. А каква функцията? Ти не можеш да се огледаш това огледало? Декорация. А, декорация. Не може да е единствен, защото аз съм виждал подобни работи в много заведени дискотеки. Буквално в Стара Загора има залата на кривите огледала, която е най-язно. Обаче, казва, аз съм единствен. Той е минал оттам и е продал огледала. Сега е стигнал до ресторанта на Жоро. Къде каза, че е продал сумата и огледала? Рио де Жанейро. Не си спомня, нещо от сорта, не беше това, но ЦУМ примерно. Аз ЦУМ съм продал, нямаше ги огледалата. Е, той е такъв, да, да е лабаджи, дето си вярва. И най-вероятно не ги произвеждам и ги внася. Обаче историята му е... Имам сайт, пишеш го в YouTube и ще ти излезе. Намерих сега едно вайрал е станало за един така измама в Италия, в Рим примерно. Гледаш уличен художник, наредил си картините и те са първо картини, първо са на известни такива италиански сгради готини. И той стои човека, нали, и си рисува си и ги наредил картините. И може да ти продаде една от готовите продукции. Въпросът е, че той, който ги разобличава, вика, това в момента е принтирано, това не са истински картини, той е взел една, която е принтирана, с принта на половината направена картината и той само се прави там нещо чрез он. Той реално не рисува. Е, ние с Боми в Тадж Махал. Тадж Махал и те разхождат. И ти казват, тук това предците, ето го предците са направили. Виждате ли то кант, който е от зелен камък? Това предците е специален камък, нали, специален камък са правили предците. Тук предците, вижте как са издълбали, нали, специално предците. А сега елате в шопа на предците, нали, където продават. И в шопа на предците сегашните, които са пряко поколение на предците, сега дялкат. И 5 човека на земята и един на едно столче е тук нещо, вестник ли, какво правеше? И само ние влизаме и Жорката почва, е, това му е уреде. Нали, почва и тук 5 човека почват е така правят. И Тоника, ето ги, племенника на предците, и сина на предците, и жената на предците. Ето виждате, сега правят. И ни вкарват в вече където са им готовите продукти. Нали? И тук има такова издялкано с зелени камъни, тук има с сини камъни, винаги, с не знам си какви камъни. Силата на историята е много важна. Както ти, когато всичко беше made in China, брат. Всичко е made in China. Всички индийски неща, създадени ръчно от предците, са made in China в завода. А пиши ли си made in China на тях? Даже? Нещо бях хванал. Китайците сега в момента, по-навърнали преди беше made in China, за, понеже има лоша слава Китай за всичките бокуци, които произвежда, китайците им дойде гениалната идея, вече няма да пише made in China, made in PRC, какво беше PC? People's Republic of China. И един път майка ми нещо викам, бе, мамо, не ги купуй те китайски глупости. А, то не е китайско, то е хубаво турско е. И аз викам, как ще не е китайско? И отварям, викам пъра, дето викаш, това викам новото на пъръца. И в момента са го сменили на още нещо, защото и това научиха хората. Нещо ново беше. Аз вече китайското не ми е лошо качество. Не смятам, че... Не. Та, след като, като изстрелиха на музическа станция... Бях го хванал по специалните индийски шалове. Които шибани индийски шалове,
които накупихме супер много шалове за подаръци на всичките приятелки на Боми, на майките ни, на самата Боми и т.н. Самите тези шалове, те бяха made in China, а пък ни обясняваха как тук предците с козина от тъшаците на козата, с не знам... Не, шефе, той етикета е от China сам. И такова, и тези същите шалове ги имаше и в България, на Графа има един индийски магазин, и ги има, и тук струваха примерно на една трета цената, която за същия шал сме дали ние в Индия. Ами евалата на тези търговци как са го измислили? Обаче там самата е таксиметровията разкарва насякъде, защото то не е таксиметров, ми той ни е наш шофьор. И то шофьора ни си прави веднъж пари от колкото му е заплатата, веднъж очаква от нас голям бакшиш на края на 7-дневния тур и веднъж ни кара във всяко магазинче, ни закарва против волята. Ние казваме, искаме да отидем на ресторант. Да, сър, сега само през магазина. И бам, те остава в магазина и там те обработват половин час да си купиш нещо. Да, абсолютно. Някаква практика. Еми, виж сега, държава бедна, опитват се много ясно на такива туристически места по всякакъв начин да ги такават. Макар, че държавата патра се грижи да ги премахват тези практики, защото това влияе зле на цели имидж на туризма. Не можеш, брат, милиард души не можеш да контролираш. Не, да махнеш примерно там, нали, хората, които са около Тадж Махал, да няма, нали, такива, които видимо мамят туристите, защото, както в България, примерно. В България имахме лоша слава едно време за тези таксита, които ти взимат примерно от за 5 км, ти взимат 200 лева. Така. Държавата, това лоши носи лоша слава на държавата. Държавата може би трябваше да ги хване тези и да ги спре. Защото то това... никъде не е спряно. И в България още ги има тия таксита. В никоя държава това не е спряно. Такситата просто в момента са с разрешително и те си определят ценоразпис. Брат, държавите, в които имат... има мошеници, това не им пречи. Те си ги имат и си върви туризма. Общо взето то обратно върви. Където има най-много туризъм, там има и най-много мошеници в общи линии. Аз много си кефа на такива хора в YouTube. Гледах един, не си спомням как беше канала, известен канал. Той само това прави, той пътува и се пазари по някакви пазари за стоки. Да, бе, беше станал вайрал в България. Да, с GoPro, с такова, ама той ходи в Китай, в Тайланд, в Турция беше, идва в България, не знам дали. И ходи по държавите и обяснява и показва най-различните такива измами. В Египет, примерно, как с някакви камили карат го до някъде в пустинята, свалят го, а са още пари, че няма да върнем и то добре, че имаш още някакъв човек там, а то на нищо. Да си делим камила за връщане. Не, той човека нещо му обясни, беше някакъв локал там, говори с тях, те се скараха. Не, затова не искам да ходя в държави, в които порядките ще са твърде различни. Не, Иване, аз ти казвам, имаш едно правило. Идва ли някой при тебе да ти помага за нещо? Не приемаш никаква помощ, не се съгласяш на нищо. Добре, обаче ти искаш да отидеш до пирамидите. Преди това качваме те на камилите и те отебаваме. Инвестираш преди да ходиш някакво место в днешно време. Малко време, един бърз ресърч. Какви са скамовете? Пирамид скам, топа пирамид скам е друго, нали? Пирамидална схема ти правят в Египет. Не знаеш, бе, Ники, бе. Да, бе, не иде, но идеята ми е, че като провериш, винаги си една идея по-запознат. Какво да, те... Ими аз бях много идеи по-запознат, докато... Пак ви връщам на Майк Тайсън. Плана е страхотен, докато не те шибнат по това. Що ме стигнало до тебе в България като информация, вече там е ново най-вероятно. Тук защото шибането... Аз знам за Париж, примерно, прозрачна чашка с стотинки, нарочно я слагат напред, да се спънеш в нея, а оня да почне просика ти и ми риташ парите. Ага. Нали, това в целия интернет го има. И вече има нещо. Слагат ти гривни някакви дечица, слагат ти ги, харесва. Аз примерно не го знаех, щях да ритна, примерно, без да искам. Но ама ти, това ще някак да знаеш, ако искам агони. Ами, да пак вземи си, какво ми викаш, вземи си до тебе. Не, ние имахме шофьор. Ако си жена, примерно две жени или някакво пътувате си някакви подход, тебе ти стане удобно, почвате фаща страх, той почва ти крещи, даваш пари. Ние имахме шофьор. И шофьора между Ню Дели и Агра, където е Тадж Махал, е огромна дистанция. Часове път с кола. И ние сме, нали, с наш шофьор, всичко перфектно, някакво да стане. И то не работи това, скоростната кутия не работи, бам, спряхме в нищото.
Иван прегърна Боми. Целуна я. Аз бях. Ние сме... Обичам те. Боми, обичам. Бляха, ние ще искат откупи явно. Нали? Това е. За щастие не беше така. Но ние бяхме на благоволението на човек, за когото телефона ми струва повече, отколкото той ще изкара тази една година. Тоест, нашите животи са под много сериозна заплаха. И само това, че то човек е бил честен и е бил благоволил да не ни отвлече, и нас ни е отделило от отвличането. Тоест, ти наистина, отивайки на подобни места, ти подаряваш живота си на хора, които обикновено са в схема. В България, аз като съм се прибирал с австрийска регистрация през 2008-2009 година, вече сме в Европейски съюз. Вече сме в Европейски съюз. На границата ми казаха, зацапай си с скал номера, защото ще имате някакви проблеми, като ви видят, че сте с австрийска регистрация. И съм зацапвал с скал номера на колата. Чел съм ги, слава Богу, не ми се е случвало, но съм ги чел тогава. Хора карат си в България, в държавата България, карат си по магистралата, спират ги уж полицаи, завръзват ги, кълт ги, обират ги, вземат им колите и т.н. Знаете, отвличанията нон-стоп ставаха отвличания в България. Имаше специализирани групи за това. Знаем за случая в Македония, сме слушали за... За случая ми в Македония, когато аз бях сигурен, че ще стане някаква така беля. За щастие отново се отървахме, но... Не, просто всеки, който ми говори, ама разширявай си. Да, разширявай си кръгозорите, разбира се, учи... Но пътуваш, ако е с кола до Гърция само и със самолет до Германия. Но приемаш, че отивайки в една такава държава, ти поверяваш живота си на благосклонността на тяхната организирана престъпност. Защото организираната престъпност не е измислена в България. Не е за първи път тук и другаде няма престъпност. Престъпност има навсякъде, а твоя живот не струва за тях толкова, колкото телефона ти, колкото това, което имаш в портфейла, или да те насилят да си изтеглиш всичко от картата пред тях и да ти го вземат. Аз, примерно, като бях в Пакистан, по същия начин имахме шофьор, който ме караше, но там бях спокоен, защото шофьора беше нает от българското посолство. Mm-hmm. И той имаше няколко секюрити, защото българското посолство, той е в дипломатическия корпус. Между другото, аз това съм казал, че българското посолство е точно до съветското, американското и някакви по-мизерни държави там, като Германия, така ги бяха запратили на Майна Сирайна. Обаче България беше в до най-такията посолство, бай, това ще го беше такова. Ти там трябва да имаш две степени пропуск, за да си баш до посолствата и примерно този шофьор, понеже ги имаше тези пропуски и беше не ето нашето такова посолство, аз бях сигурен, че той няма да прави схеми. Той наистина въртеше, наказваше на насякъде, водеше. Казах му, че искаме да купим някакви фейк такива работи ефтини, закарана на такъв бит пазар, където да купим... Ние си го попитахме къде може да купим оригинални ефтини очила за Прада такива. Той ни каза. И отидахме там и наистина. Аз викам, а те са фейк такова, нали? Той вика, не бяха фейк. Какво се оказа, че схемата е... там имат завод голям, за производство на оригинални очила. Пускат явно повече, излизат и ги шатват по улиците. Аз съм го слушал същото и за Китай. Нали? Бангладеш, дето масово произвежда дрехи в Тайван, ма в Бангладеш повече знам, те имат будки на 500 метра от фабриката. Чичо ми работи там, всеки ден пълни сака с 40 фанелки. Е, той не може така да взима, ама човек, бъркуват прав. Те за лефи нещо са тия тениски, бе, човек. Ама оригинална като оригинална. Да, но преди щампата, примерно. Да. За да може да не е прав. И те си имат щампи, лепът, и то качеството е такова. Прено те щампата я слагат те отзад. И всеки такива от фабриката и струва 5 лева. Те от български фабрики, които произвеждат на такива марки, се чува, Леля ми работи там, ако искаш може, както искаш, да, лого, без лого, по-евтино ще бъде. Аз имах такава колежка, дед майка и за Dolce и Gabbana, още нещо ли, не знам, не съм сигурен какво беше. Вика, действително, евтино излиза да се произведе тениската,
Но в момента, в който има крив шеф или малко настрани е щампата, директно я бракуват и тия тениски, вика, аз съм пълна в нас такива. Те им ги дават директно. Така че качеството е едва ли не, че да, е перфектна изработка. Е нормално. Материал, и в Австрия го има, имаше до там, къде живее майка ми, но наблизо имаше на Бельо Триумф фабрика и Триумф е много скъпа. Ти говориш за Австрия? За Австрия, да. Така. И те също си имат фирмен магазин вътре и такива, където, както той казва, шева, не е така, ами леко е кривнал и това нещо вече вместо да струва 150 евро, струва 3 евро, да речем. И може да се... Има ли общо магазините тук в България, деца, със същото име за Бельо или... А същата ми... фабрика, но тук са защото оригиналните не неща на скъпите цени. А? Толкова пари ли са там? Еми да знам, скъпички бяха. Те преди бяха много скъпи, сега са понижени цените, така понеже е. Има страшно много... Има в аутлети също много. Добре, не, вече може да си вземеш просто от магазина напълно нормално и за 20 евро. А-ха. На Николета Лозанова ми е интересно. Нейните билета, дето ги прави. Хубаво качество ли си? Откъде ги прави? Аз съм сигурен, че ги прави на същия подиспълнител, дето пълва всички останали. Думата Николета Лозанова ги прави. Николета какво Лозанова, означава? Николета Лозанова, нищо няма общо с това. Името, Нило. Еми да, да, нали, те са говорили с нея, подписали са договор да използват нейното име, да ги рекламира тя и хората ги правят. Ама тя не знае женицата, нали? Имало ли е някакво мнение, примерно да си казали, избери кой дизайн, да кой тя да каза, и това искам да е мой. Може да са се консултирали с нея. Парфюма нали? На Бритни Спирс, колко от бъркането Бритни Спирс се е бъркала, за да го... И Бритни Спирс ходи с парфюма на Бритни Спирс. И дали тя ухая на пари? Е, маркетингово, примерно е са, правихме едно фирмено на едни лимонади по-ефтини и не е окей шефа да не пие от тая лимонада. Аз и в заведението, това... нали, Ники беше, го бях пратил, Ники ми разказва, нали, заведението, хладилниците Coca-Cola затворени, скрити и съответно всичко на тяхната маса се носи само и... тая лимонада. Ефтината. И между другото, аз взех и колата и мен сравнително мен па ми хареса, защото не знаете тези коли, които са не от стандартната кола, имат един по-друг привкус, мен па прино ми хареса. И брат, аз като малък съм като видях, цъкал че шефа само го пие, такия. Като видях, че шефа го пие, се успока и викам. Като малък да цял детство само такива съм цъкал. Ябълка, примерно, всяка марка произвеждаха лимонадка ябълка. Аз съм цъкал страшно много ябълка и беше вкусна. Помня, че хубавичка беше. Прино Калфанти имат една фри кола тяхна, аз я харесвам. Аз я харесвам повече от нормалната кола. Е, сега нормалната кола не е лоша. При колата ми харесва. Ама повече. Нищо няма да не стане от другата. Но колата, да речем, че специално колата малко по-трудно се докарва хубавия вкус. Но лимонадата българската, тя е лимон, тузо, захар и газирана вода. Аз не мога се така как беше вкуса едно време от не най-старите, защото сега в момента нали, има една такова, дето правят ретро, БДС ли бяха, така, които правят ретро, още такова, те имат уж старата лимонада. Ми пия, не ми е се едно баш като онова. То няма баш онова, защото баш онова, дето си го спомняш, то се прави на всяка рева в цехчетата. И примерно ние в Ягода, в махалата имаше цехче. И баба имаше една количка с две гуми с едно от бебешка количка и количка на земята е такава ламаринена. И с тази количка отиваме до цехчето и носим примерно 3 каси лимонада и те пред нас правят лимонадата. И то е едно е такова пълни бутилката и почва, нали, като я препълни, почва и той слага и другото му слага капачката. И това е. И лимонадката, всеки си я прави по негова си рецепта. И тя се правеше много лесно, защото малко боя, малко лимонена киселина, захар и такова. И адски много хора правиха лимонада. И няма такава... Едно село, че сме хорили до такова място. И сами са припили лимонада. Хорили сте да вземате и вие такава лимонада. Ми, да, смисъл. И това ми има преди, че съм много малък, но помня там как седиме до едно, не е като гараж ми по-висока врата, а вътре, нали, изкарват и дядо ми представям, разправям и те тук я правят. Да. Това ми е един такъв млад детски спомен, защото вече да. Е свършил това. Това е края на 90-те трябва. Да, и аз тогава ти говоря. А до ден днешен в Добрич, в Стара Добрич правят газирани сиропи, които буквално имаш прахчета и газирана, и чешма с газирана вода. И в Бургас избираш ги има. Се вкус
и че забъркват на момента напитката. Топе, топе. Е, ти можеш да седнеш газирана вода с някакъв концентрат и си го направиш къщи. Да, но... Аз видях в Пловдив, кое село беше, ако се сетиш, ще го кажа, ходихме там някакъв голям хотел, някакво спа. И отиваме там и си фащаш един рейс, дето беше скандален. И минаваш по крайна от селските улички, ама те едни стари разбити... 2 без 20. Е, там имаш часовник. Едни стари разбити улички, гадни къщи и само гледаш оградата на една от гадните къщи, извиняш нещо модерно, червено, голямо и пише автомат за прясно мляко. Може с карта, може с пари. Те явно дойдат крави, сипват в някакъв голям контейнер отзад мляко. Слагаш си шише, пускаш пари. Млекомат, точно така, да. Пловдив също има на няколко... Не, не си разказвал, но... Майка ми взима и така прясно мляко от такова фермерско, прави кисело мляко, вари го и прави кисело мляко, става уникално. Просто аз не съм фен толкова на киселото мляко, но като го... Вау, баба правеше с такъв каймак отгоре. Абе, като сме на тема храна, знаете ли... То колко ли е маслеността на нормалното мляко, което излиза от кравата? Колко ли е процента? Защото за мен нормално е 3,6%. Най-високото съм виждал май 6 или 7. Предполагам, то пак ти е преработено. Мисля, ще ти кажа веднага. Не, не, под, над 4-4 нещо. Не, най-вероятно зависи помазни... кравите в какво настроение са, каква порода са. На мишката... Знам, че има крави, които е по-водно да. Млякото и дават повече. На мишката е най-маслено млякото. На мишката. Fat percentage and cow milk. Иначе Белащица, ако не се лъжа, се казваш това село в Пловдив. До Пловдив. Не съм сигурен. Да, сигурно, че във всяко село това е нещо интересно. Българското червено говедо от 3,6 до 3,85, а някаква друга порода джерсея е от 5% до 6%. Написах, защото знам, че мишката е една от най-маслените млека, написах кое животно има най-мазното мляко и се оказа, че някакви худи сиус, някакви моржове, 60% да, мазнина. Това е, това е буквално масло. Това е буквално масло, което в него има малко протеин. То мисля, че маслото, което купувам от магазина, май към 70-70 нещо процента. Това течно масло. Худициус. Мисля, че маслото, което купувам от магазина, е към 70% масло в него. Аз ям майонеза 40%. Еми, ти като го видиш, е то сил. Той е буквално, то му трябва само мазнината. Не мислих, че млякото е толкова различно. Добре, има ли приложение това? Пиша, че маслото с масленото под 82,5% било вредно, т.е. би трябвало да е към толкова. 82. Ми пак не е 100, 80%. Е, да, има някакви примеси. А е вредно под това, така ли? И сега така пише в сайта Telegraph BG. А най-голямата измама в България, знаете ли кое е? Чакай да помисля. Чакай да помисля. За храна ли говорим? Да. Чакай да помисля. Дай ми... За какво говорим до сега? За млеко ли е? За масло говорим. За масло. Yeah. Така, че има маргарини в нормалното масло. Deutsche Marken Butter. Да, е. Сега, за мен това е немско масло. Да, аз знам, че е най-хубавото масло, което можеш да си купиш. Само, че е произведено в България. Ама има два вида. Има много видове, Геви. Има краварката от ляво, краварката от дясно, има няма краварка. Има едно само герба на Германия, изтипоса норела. И нещо друго. И четири пучки масло в средата. И това масло никога не е било в Германия. Никой германец няма общо. Просто е по българско име. За масло е това. И един вид го оправдават с това, че както германците спрят тяхното масло, така и ние го правим е това. Да. Е, а в Германия няма даже такава марка. Има. Да, тя правят под инструкции. Това е като бирите, дето са много ясно, бири, дето са чужди. Да. Както пиеме тук Стела, дето я правят в Каменица. Ма дори и Шумен те казват по стара чешка рецепта. И Хайнекен се прави в Загорка. Deutsche Marken Butter означава буквално цено немско качество. Немско марково масло. Етанол за немско масло. Добре. Тениси уиски. Етанол. Тениси уиски.
аз ако мога да произведа, аз мога да произведа бърбан тук и да го кръста, че като тениси. Не можеш. Цялни условия не можеш. България всичко можеш. Да, да, просто шампанско, не мога да му кажеш, че е шампанско, освен ако не от областта шампан. А, пенливо вино. Е, пенливо вино. То е забранено. Както на млеката, дет не са от крава и от други животни, се казва напитка, еди кво си от еди кво си. На сиренето, дето еди кво си, не мога му кажеш. На, примерно... Е, ма, челно млечице, пак казвам челно млечице. Млечице е друга дума. Млечице. Млечце е друга дума. На, това как се казваш? Пармезан не може да е пармезан, пармеджано реджиано. Тоест, пармезан, думата, няма нищо общо с пармеджано реджиано, му правят каквото си искат. Знаете ли какво научих, бе, хора, вчера? Сашо го познавам от колко вече, ще стане сигурно 7-8 години. Ти, Ване, ако знаеш, не казвай, нали, но аз вчера разбрах нещо за Сашо. Знаеш ли, Сашо, какво е работил? А ти му знаеш последните работи, нали? Махаме там спиди, нали, с логистиката. Какво е работил той? В какво наистина е бил добър и е бил... Знам, като дете много настроеш. Не, в, в Америка. А, в Америка? А, той беше разправил там, че са чистили, после са заработили заеби, втори работи. Остави, че чисти, не всеки е чистил, всеки е бил охрана, помагал. Сашо, аз вчера разбрах. Нещо туристите е бил... ли е занимавал? Не, Сашо е суши мастър. Сашо прави... И ти не знаеш ли? Не, не знаеш. И аз чакам, викам, Сашо, чакай малко, чакай. Ти си, защото той е влезнал в ресторанта, издигнал се и в един момент е станал специалист. Както отиваш в Томас, какво беше там ага. За суши ресторантите, има готвач, който е специалист само по суши, както в Хепи има и така нататък. Сашо е бил нашия Сашо. Да не Сашо е специалист в суши и Хепи, 10 години ти трябва специалист в суши. Суши добре го правят така, в Хепи. Само да кажа. Да, те сглавят. Само да кажа. Ставки, на Сашо... Е лесно, да, но специалист да, да. По суши трябва 10 години минимум. Да бе, той хори, че ръкува при истински суши майстър и така нататък. Така, та, на Сашо, на Сашо той е бил в японски ресторант. На легит японец, мега такъв, в който всичко му е било в нос от Япония. Бил е на входа на Yellowstone Park, там туристическия център, т.е. ресторант високо ниво. Сашо е, Сашо е започнал там да работи, да, най-напред да прави заготовки и чистене и след това се е издигнал и е правил суши. Той е правил, аз викам, чакай малко, ти не е само заготовки, ти идва клиент, най-сложното нещо го правиш, това вика, да, копали. Викам, добре, как те познал толкова време, не знам, че си суши мастър. Да, как въобще не знам, въобще не колко време е бил там? Ами, колко? Месеца, сигурно, колко е бригада. Да, толкова е. А, на бригада. Не, не, повече май там 5 или 6 е скарал. Викам, добре, ако, като... ако... Това е добре платено. Това е добре платена да. Работа. Той вика, те даже искали да го осиновяват, ми каза. Да. За да остава там. Викам ти, ако си толкова добър... Не, той ми е... Раз... Беше... Пътувахме към Варна и ми е разправяш тази история. Доста значи е разправя. Аз викам, добре, и... Аз ако имам такъв скил, защото това не е като да готвиш, нали, смисъл, аз имам скил леща с ябълки и си го казвам, защото е, ама ти суши човек. Да, то си е цяла наука това. Дай да те пуснат в японския брат, там се японец, изисква да, много. Няма и българин да му е шефа, много се изисква, да. Защото наистина сушито е пипкава работа. Викам на жената, готвиш ли сушито? Вика, е да, ние така си викаме, вика, защото първия път, нали, такова е правило и суши. Аз викам, Сашо, те... Е, ще го накарам да ми направя суши, Сашо. Да, това е много. Аз доколко знам, съм чул в Хепи, една от желаните позиции, примерно да се дигнеш до сушист, защото там е по-сложно. Докъв до... До сушист. Ами имаш повече какво да объркаш на едно суши, човек, защото ти малко да ми прецакаш ориза, аз няма ти ям сушито. Ами да. Са, сушито е... Не знам до каква степен е готово там. А? Им се кара да го сглабят. Ами знам, че има два различни ориза. И единия наистина го обичам и го харесвам. Обаче ако не е правилния майстор, правят от другия ориз и тотално не ми ориза. Харесва. Ти си срещал, значи, в Хепи ориз, който не ти харесва. В Хепи на сушито имат два различни типа на приготвяне на суши. И зависимост явно кой майстор има или какво става. Едното много ми допада и ми е супер, а другото въобще не го харесвам. Аз и от служители и от хора, дето ходят, съм чувал, са, нали, не че го хваля, просто чул, за мен това е скандално, но така се чувал, че най-хубавото суши, на в което правят на Хепи, било в едно време, като беше Сасата в Парадайз и в Люлин. И аз си викам, откъде, къде ли едно и също е. Има наистина някаква разлика, която наистина в Люлин ми харесва повече. Не, майстора наистина зависи от него, бе, докато човек. Другите ястия. Сглабяш и всичко едно и също. От майстора зависи, защото той ако, ако превари леко ориза или ако не го довари достатъчно, вкусът е тотално различен на сушито.
И то това е. Ние в България не ядем истинско суши, тук си ядем европеизираното суши, което е. Ама е истинско суши, изобщо не мога да направи законно в България. Аз истинско суши не бих ял въобще. Като... И ям това българско, това най-вече сьомга и тон. Като има ресторанти да предлагат такъв, то най-скъпото телешко кобаяш или какво беше? Кобайо? Кобе. Това, няма как да ти го предлага в България, това не е оригиналното. Защото има мисля, как, че трябва да е... Но като всяко нещо, имаш клас 1, клас 2, клас 3, нали? И да. Това, ако ядеш тук кобе, японците са казали, добре, нати малко кобе за тази държава. А то нали, реално... Не, това кобе. А сушито, то е било храна за бедните, аз знам, така е започнато. Е, сушито, защото много риба се хвърля, много рис се хвърля. Аз знам, че в... аз съм чул, че са съхранявали фурис. Фурис, да. И издърпват влагата и те нали, много сушена риба, такова. И оцет е слагали, защото мириш гадно и се развалил някой път да не мириш толкова. Е, такава история знам. Но ама дали е вярно? То всяка национална кухня, това е историята е. А слушайто... Попарата какво е? Какво е попарата? Попарата е развален хляб, който не става за нищо, затова ще го направим, ще го попарим с топла вода. Имаш сирене, имаш масло, имаш не знам си... Е, реално вода само. Аз защото съм ял и с прясно мляко... Аз само с чай съм само с чай. Това е скъпа попара. Нали, ако имаш прясно мляко, масло и сирене, това вече ти е така. Но откъде ще ти е дошла най-първоначалната? Нямаш нищо, имаш стар хляб в долапа. Дай ще го попарим с топла вода, малко сурчица и е готов за ярене отново. Аз попарата... Сами се яде попара. Само че аз... Човек, мере е смисъл, както почнахме да говорим за суши, просто почнем да се прияжда. А ти си дошъл на един дюнер, аз не съм ял още. Да, аз още не съм закусвал. Трябва... Абе, я ми направете списък какво мога да взема, което не се разваля и седи тук и имаме винаги в подкаста. Сушени плодове, крекери, глупости. Е, ми то това е. Не, те крекерите, като ги отвориш един път, брат, с един месец вече. Може да са в малки, има такива, които са в малки пакетчета единични. Голяма опаковка с малки пакетчета. Не бе, аз солети мога да взема 100 пакетчета по 20 стотинки, са ти 20 лева, нали? Можем да имаме 100 пакетчета солети. Да има, е добре. Тук всеки път, мезе. Събота и неделя сме от сутринта, от 7-8 часа. Сега в момента е 2, поне до 3 часа. Защо няма в ресторант попара и циганска баница? Е, имаше. Така... имаше. Не, циганска баница имаше в един бял... Циганска баница на много места. Да. И от нашите попара защо няма? Имаше попара на едно място. Не мога да се сетя името на ресторанта. Пак гледах в интернет. Ходят да му правят ревюта такова и попарата беше примерно 16 лева. 16 лева за попара. Аз след това щях да ти кажа, че не мога да ти я правя на попара. Не мога да ти я правя на попарата. Защото ще го направя хипстър попара или ще го направя за everyday person попара. Everyday person, ма няма да имаш. Така, той обаче ще си каже, аз вкъщи ще се направя за 1 лев. Как да му дам 8 лева на този за попара? Ти ще направиш нещо за колкото една чорба, примерно за ти колкото супата. Супата ти на повечето ти места е вече между 7 и 8 лева. Ти попарата как ядеш? Само вода, сирене, масло и сол. Аз с вода ям аз попарата. И не без мога, захар? Гносно ми... Не, аз гнусно съм мяс, мляко и гнусно ми аз чай. Аз с солена попара чувам за пръв път живота си. Да, аз също. Дали. Аз съм започнал с чай, масло, сирене чай, точно. И захар. Да. И след това баба ми, дед ме гледах, като бях първи до четвърти, пети клас, пак са в Люлин, тя ми правеше, мисля, че тогава за пръв път ядах с прясно мляко, захар и хляб. Да, но и аз така знам. Не, не съм. Такова не съм. И аз после... Аз солена за първ път. И аз чух, че има солена за първи път. С вода я правят солена. И аз тогава си направих моя модификация и стана топ. Правя с вода, с хляб, с сирене, малко масло. От вегета, от маги, от онова слагам. И накълцан мек на много ситно домат на купчета. Да, добре. Интересно е. Смятам, че само окей. В моите ли представи попарата е хляб, вода и сирене? Това е хляб, вода и сирене и масълце малко. Човек, за пръв път да. Чувам да е... Даже масълце слагали. Явно Стара Загора, явно Стара Загора сме това. Попарата. Добрич също това е попарата. И в Добрич. Да. Но за Боми тя за първи път от мен чу чиста вода. Или с чай го правили, или с, или с мляко. Много странно. Но... Аз даже това с маслото ми е ново. Аз може нашите са слагали, ма да не съм разбрал. Това е бонус, че малко маслоце. Да, не маргарин. Не, зависи кога си расъл. Да. Да. При мен беше маргарин. Но това е да си я пимпнеш малко. Да, а пък иначе, какво тръгнах да казвам? А, че моята
моята интерпретация на попарата, за да ми е по-вкусна на мен и да добавя в хрускавост малко, е да си запека леко филийките. Не. Е, чакай, запичам бе. Запичам си леко филийките. То това беше стандарт при нашите, като са ми правили. Смисъл, попарата са правят препечени филийки. Не, сам стигнах до това, не ми го е показал никой. При мен, като, после като почнах да имам някакъв такова усещане, какво искам да е точно, почнах само с където има кора. Без средата, защото много се размекваш. И само с кората и даже леко го стискаш партнерството да го уплътниш. Да. Геви? Какво, Ники? Уникал... Геви? Напиши попара в нета, отвори Википедия и после сменя езиците. Значи всички имат попара, включително испански била папара. Ама вижте бе, това е супер, откъде ти идва яденето. Да, ама аз не знам. Разваля се хляба, става сух, ти го попараш. Но ти не можеш да го хвърлиш. Ето ти има и в... Значи попара има в, в Хърватска, има в Унгария, в Турция, папара, папара и насякъде папара, папара емек. Така, искаш да те mindblown на кои са други базисни български ястия? Попара в макет... Боб. Най-българското ядене. Ами не, да... Дайте ми държава, в която баницата. Няма боб. Баницата. Штрудел. Искаш да ми кажеш штрудел ли? Горек. Штрудел. Ама аз... Ма това мога удри по... Аз ми че попара е наше. Да, бе. Аз не мога върна, че чак в Испания правят попара. Да, ние сме попара. Сетили вода и леда. Яйца по панагюрски. Боми ме открехна онзи ден. Яйца по панагюрски. Бенедикт. Не е Бенедикт. Яйца по панагюрски е турска гозба, която БДС, когато въвеждат, Балкан турист, въвежда специални менюта, които да ги има навсякъде. А, черпански и кюфтета. Кюфтета по черпански е турско ястие, което Балкан турист въвежда в еди си коя година. От тук нататък ще се казва кюфтета по черпански. Това другото турско ястие ще се нарича яйца по панагюрски. А турския лаваш, дето е хляб с кайма отгоре запечен, те го кръщават тракийска принцеса и оттам остава принцеса. Принцеса, да. Тракийска принцеса. Да. И всъщност Балкан турист са хванали типично турски ястия, които са ги наименували с да има български град вътре или тракийска, нали, местността Тракия. Мисля, че просто дълго време в този град не са го правили това под влияние там от... Не, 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 в един ден, в една сутрин стават, сядат... Без едно бански старец, може би, защото това си типично. Ими хубаво, а нали, не знам. Сега се навъдиха староселска баба, не знам си какво, 4 вида такива някакви имена в Kaufland на витрината. Колко неща имаме такива деца с градове? Примерно черпански кюфтета. Имаме яйца по панагюрски. Яйца по панагюрски. Бургас. Пазарджишки. Какво ни пазарджик нямат? Сливен, габровски. Казанлъжки понички. Казанлъжки понички имаме. Горна Оряховска скара имаме. Защото само там са съсетили в Горна Оряховица да кюфтето и да е... Не се сещам за други с градовете. Големите градове нямат. Примерно Варна Софийска няма. Баница. Софийска баница има. Софийска милинка. Софийската милинка е най-типично да има думата София в него. Аз за пръв път чувам това. Софийска милинка. Я напишете Софийска милинка да го видите така. Каза яйца по панагюрски, ние правим. Софийска милинка. Хубава милинка. Даже някой ден мога да ме подсетим, ако някой ще ти донесе. Айде ще ви дойда. Много си го хвалял и друг мой приятел го похваля. Не, аз го хваля обективно. В смисъл, има някои конкретни неща, дето съм сигурен, че... Но яйцата... А използвате ли хай-енд продукти? Примерно да, сиренето, дали е... Да. А някой от вас ял ли е... Ето е софийската милинка. Е, това е... Тя се изглежда като нормалната милинка. Номер едно. Е, това е. Да, аз го знам просто като милинка това. Ма трябва да е с хляб добруджан. Добруджански. Ние, Пловдив, поне също има жито се гледа. Също произвеждаме брашно и пак правим добруджански хляб. Пловдив от Пловдивско жито. Да, то е рецептата на хляба го прави. Да. А хляб Добруджа, да, точно така. Хляб Добруджа и хляб Стара Загора, аз не знаех, че има. И всъщност в София видях хляб Стара Загора и ми стана много яко, се чувствах супер. Бургаски мелници. Най-якия хляб, който съм ял някога. Беше едно време, преди ерата на нарязания хляб, много преди това на село. Това са залепнали един за друг и ги разчупвате. Така и тук има коричка от залепването за другия, нали? Не са залепнали. Просто фащаш хляба. Той е топъл. Той е топъл, вариш го вкъщи, директно фащаш и режеш
нали, края на хляба, нали, крайшника, както се вика. Обаче не го режеш малко, така режеш на хубава, нали, част, слагаш меродийка отгоре и ядеш е така. Аз пък но това трябва да стане в рамките на 20 минути. Слушай, същото е това, но го натъпкваш с сирене вътре, е така си натъпкваш сиренето в краешника и ядеш краешник с сирене. Майко, какъв кеф беше. А и то хрупа едно куричката. Само, че по пътя си ядеш от хляба и оставаш без половин хляб. До куричките си ги чупиш по пътя. Но точно от тези хлябове, дето два са залепнали. Нали? И като го скъсате, тук виждаш как е имало залепнал хляб и е тук е имало залепнал хляб. Баща ми цял живот бачка нещо свързано с брашно, с хляб, с такова и съм обиколил много хлебопекарни и съм ял хляб на 6 секунди изваден от формата. Човек няма нищо по-хубаво. Да. Баница и хляб. Единственото ми условие е да са топли, да са пресни. Преби, Вани, ти що нямаш така домашна хлебопекарна? Имаме, брата, но много дебелеем от нея. Имаме. Абе, окей, за нашите стандарти е окей. Супер се си, що дебеле ти? Ти си едно може да си го купиш отвънка хляба. Какво? Да, ама много хляб ям, ако... Ако защото имаш. Като направим едно хлебче в хлебопекарната и ние ще го изядем. Това е към 400 грама някъде продукти се слагат за едно хлебче. Аз толкова ям на едно седане хлеб. Ами да, да, това е много хляб. Вие двамата ще го изсетете. Много хляб набивам, човек, ако е хубав топъл хляба. Да почна, значи майка ми от край време се за някакви празници и такова, тя да прави питка. Обаче и се получава брутално, много добре. И моята преди 2-3 години нещо и тя зариби, на всеки повод ще правя питка. Човек. Ага. Майко, то... как ги правят, не знам. Значи толкова е такава тава, една трета заминава от мене. Още не е истина. И като ти се подуе корема. Топва. А един от най-хубавите в момента хляб като цяло. Освен, значи, като съм си стара загора при майка ми, баба ми, там е друга игра. Там ям неща, дето не ги ям, по принцип. Обаче, като седя тук в София, хляб не ям. Като цяло. Мали, освен ако не е нещо на сандвич или дюнера, ако го бориш. Аз гледам да не си купувам. Но не ям. Обаче, отвем на време отивам. Вземам си една луканка. Вземам си крема сирене да си мажа сандвичи, брат, и изяждам половината хляб. На едно сядане. Брат, си е бал майката. Ден... После просто седя така и спя. Ти, ако си, защото аз примерно аз така от време прави в Lidl в Kaufland пекарните, той хляба вътре има какво ли не, нали, да го направят супер мек, супер вкусен, супер сладък. Има един хляб с луки, с картофи, човек. Много добър, много добър. Направо умирам. Има един с зеленчуци вътре. Значи изяждам всичките го и... им хлябове, не го знаех, които са топли и изкаран току-що, са абсолютния топ, човек. Просто е брутално. А сега, онзи ден с Боми, вечерта, просто съм купил един най-обикновен, най-простия хляб Добруджа, дето е нарязан на фили в найлоново плитче. Съм го купил този хляб. На вечер прибрали сме се от шоу, вече е 1 часа, нещо е такова. И като хванах, аз на тиган пека, на тигана слагам просто три филии се събират в един тиган. Малко им слагам зехтинче отгоре. И те като се изпекат. Като такова. Просто ако имаш лютеничка вкъщи и сирене, на света не съществува гурме гозба, която да е по-вкусна от препечена филийка хляб с хубава лютеница и хубаво сиренце. Ники как гледа. Няма по-добро ядене на целия свят. Аз в момента само си мисля колко съм гладен, че не съм ял, обаче си мисля, че не съм пил и кафе. И проблемът е, че аз ако ям, вече не мога да пия кафе. Аз трябва задължително на гладно да пия кафе. Не пие се едно кафе. Може ли, ама защото шумим. А може ли едно кафе? Направете му момчето. Може. А човек, аз се отключваме вече. Първия път, в който напълнях през живота ми, на село гледаха кози. И баба ми правеше домашно коза сирене и препечена филийка с маргарин и коза сирене, брат. Това брутално вкусно беше. Тогава аз сигурно на ден изяждах по 10 такива. Не знам какво съм. Добре. Счупвах се. Въпрос. Гледам снимки. Едно време постоянно явно са едяли и ако са моели хляб, май са били по-фит хората. Не бе, работата ли е било? Доста пъти до храна е бил по-малък. Значи аз няма като, малък, мънчване, дето... като малък ядях най-гадната храна, най-големи количества. Обаче се замислих. Гледа съм колко пъти на ден съм ял?
колко пъти на ден съм ял? Почти николко. Защото ти нямаш достъп. Ти тръгнеш за даскал, ти нямаш достъп до хладилника си. Свърши ли даскал, с приятели нещо правиш, нямаш достъп до хладилника си. Прибереш ли се вкъщи, може да не ти да, се готви ама на теб, да майк, ти, ако чип, не е сготва. Да си купиш работи. Не, никога не съм си купувал. А сега в момента всичко е толкова available, че те са даскал, ядат, постоянно ядат, след това мънчват, постоянно нещо мънчват. Аз съм в офиса или в хоум офиса. Сега в момента тук нямаме достъп до храна, докато снимаме подкаст. И какво ви казах, пичове, дайте ми идеи с какви храни да заредя, за да имаме достъп до храна. Добре, ма, но е там наъгъла. Тачно тази култура, нещо постоянно да гризеш между основните ти яденета, това, което да прави отпуснати дебел. Ама ти го наричаш култура. Това е на човека най-основното. Кучетата ги виждаш какво е основното на едно живо същество. Да ти да гониш да търсиш храна нон-стоп. Ами, и доста тогава защо правим подкаст? Защо сме в търсене на храна в момента? Защото сме почнали да еволюираме и почваме по-заобиколен начин. Нашия подкаст е нашата пари, работа. Да. Тя ще ни докара пари и това ти е автоматичен достъп до колкото храна пожелаеш. Да, и... храната тогава да си ограничим в някакво време, защото наистина, ако ти, ако постоянно ядеш между ядене, чипсове, работи, глупости, мозъкът ти почваш още повече. Не знаеш, там вдига се инсулина, така, за кръвна захар ти постоянно трябва да ядеш. И те хората станат дебеляват. Да, но какво ти казват? Първо, слушай себе си, ти трябва по природосъобразен начин да живееш и така нататък. Но какво е природосъобразният начин? Природосъобразният начин е аз от сутрин до вечер да мисля за набавяне на храна. И успея ли да набавя, да набухам моментално в себе си, защото не се знае, не е ясно какво ще стане. Това е природосъобразният начин. Е и ти да изхъбиш много енергия, за да достигнеш до тази храна. Не, за да гониш. Не. Ти изхъбяваш толкова енергия, колкото е необходима, Геви. Ако тук навсякъде има зайци около нас, аз няма хъбя никаква енергия. Ако те пусна в природата да търсиш храна, знаеш колко енергия ще изхъбиш, докато на ябълка намериш? Защото в момента, нали, първо е пренаситено от хора и няма толкова много свободни животни, да речем. Но представи си, че аз съм супер добър с лъка и стрелата и гората гъмжи от животни. Реално аз постоянно ще набавям месо. Случаите в историята, които се е случило, това винаги се е стигало до едно и също нещо. Хората не са се спирали да избиват тия животни, докато те не свършат. Точно и като свършват, уния... Горещо, не? Ей, не бъди горещо било. Геви го държи. Като го фана отдолу и ме опърли и го изтървя, ще си ебе майка. Държа го отдолу. Виж, Ники, имам друга теза ми е тезата. Тезата ми е, че не е природата теб да те накара ти да от вътрешни желания да гориш твърде много. Не. Трудността на набавянето на храната е карало да гориш много енергия и да ядеш малко. Добре, ама фредката сега, ако му сложа едно голямо ядене, той ще го опука до край. И ако му сложа още ядене, той ще яде докато повръща. Да. Той няма да си каже, имам достатъчно. Той няма Фрида, да. Фрида, да. Фрида няма да си каже, абе, аз живея в семейство, което ми дава достатъчно храна всеки ден. Няма нужда да се тъпча за таковата. Така. Тя, защото има ония инстинкт от улицата. Тя е взета от улицата. И тя е имала гладните години, когато месеци, когато е трябвало, имали храна, трябва да се смагира. Ние като я намерихме, беше супер хърбава. След това, като я изпуснах, стана супер дебела и почнах да я правя на режим. А фредката не е бил никога на улица, той винаги е живял като галено писано яйце. Моето куче го взех на 40 дена, беше едко топче охранено. И от тогава не е спирало да яде, да има храна, като мене, ние водим един живот. Ами вярно ли, че кучето си причина господаря? Много човек. Да. Някакси по характер, по поведение, много... Като срещнеш някаква прино жена, така спортистка, много активна и той кучето шкача навсякъде. Моя да излезе да се изходи, енергия навънка, прибере ли се вкъщи, лягай. Но той винаги е имал достъп до храна. Каквото и да му дадеш, лакомия, прахосмокачка, разбираш. Навънка излезе нещо да му замирише малко на храна, сега да не казвам какво, изяжда го човек. Но исках да ви кажа, че натуралното нещо, нали, слушай природа, ти трябва в природосъобразен начин да живееш. Природосъобразният начин е всичко, което докопаш и става за храна, що горе, да го измахаш или да си го скриеш някъде. Ми е за вчера с... И природата е тук го е скрила. Това е перфектният, това е Нема перфектното съхраняване на храната.
то ако трябва да слушам вътрешния ми глас, то аз и цигарка бих си запалил и бих си седнал с хубава ракика, с таковата, да. Ими не знаем дали е природосъобразно, защото нали, огъня не сме, нали, природата не е мислила ние да познаваме огъня, така че не знам цигарка специално да, дали. Да, ярене, трябва да бухаш здраво ярене. След това, другото нещо, което е природосъобразно, освен да бухаме, коя е от да стари времена топ женската фигура? Хубавата, така с загладена. Коя е най-старата топ женска фигура, която знаем, която в много различни региони е откривана сходна? Аз ще опиша така. Мис плюс сайз. Много мис плюс сайз. Да. Напишете Венера Мило. Да, ми ето виж, тук имаме виж дори. Не на Мило, бе, тази. Ето френска жената. Не. Та френската пещера, как се казваше? Горгоната. То това, че може би отскоро е социално прието да си слаб. Защото ти ако го погледнеш природно. Не, то не е социално прието. Какво ще е? Едно ние... време не е било социално прието да си слаб, кога не, хората не са имали храна. Когато... Това не излиза. Спяне, някой едно... като е бил дебел, това е знак, че той е цар, че той е осигурен, може, че той е да. Когато ти да си слаб, е да. Срам. Също след така, днешно време обратно Стояне, скоро. Тъмната кожа едно време е била означава признак, че ти много работиш на полето селски труд, тъмната кожа. Да. Затова, аз тези неща съм ги чел. Дамите са носили, ако видиш снимки накрая, от едно време, чадърчета, ръкавици, да. Защото ако ти е тъмна кожата... Вилендорфската Венера. Вилендорфска Венера напишете. Не са ход на Солариум. На Солариум. Вилендорф. Буквално, в момента на момиче е точно това, което не се харесва, прено едно време трябва да била с бяла кожа, леко пълничка. Аз пък, а сега... Значи ще ти кажа, в момента най-популярно в България... Ето ти най-дълго време в историята на човечеството, ето това е перфектната фигура. Да. А не атлетичните фигури, които ние познаваме. Ама чакай, това че било това изображение, това е фигурка, не знам от кога датира. Е, приема се, че защо това смяташ, е бил идеал. Защо смяташ, че това е бил идеал? Ами, защото така се приема. Значи аз ако направя, статуя на Наполеон, той не е идеал за мъж, той е прино по-нисък от мъж. Идеал е прино... По-нисък от мъж. Ами, да. Той Наполеон е бил нисък. Реално не е бил толкова. Мене. Не е имал разлика между английските и френските инчове и оттам идва заблуждение. Така ли? Не е бил да. Нисък Наполеон, за онова време е бил нормален ръст. Пиша, че 1 метър и 68 сантиметра. Е, не, съм по-висок от него. Буквално, колкото мен е бил висок. Карвали са пропаганда, че е много нисък, за да... за пропаганда... Okay. Значи ходиш честно на топчета. Не, просто... Да. Не знам що. Ама едно... Така, но... Това е било идеала. И ти каш... Защо казваш, че това е идеал? Това, че аз съм виждал в музеи, съм виждал страшни различни фигури. Това, че те са изобразявали нещо, но означава, че това е идеал. Те може да са го изобразили, защото е било божество. Защото е било такова. Това не е било идеал. Приема се, приема се. Не знаем със сигурност, няма как да се върнем в миналото и да разберем дали наистина това е идеала. Но се приема, че това е бил идеала по тези... при хисторик времената, които са. След това обаче, те атлетични тела, които ние ги знаем от античността, примерно, си помисли, че те също са заобиколка малко към прякото. Пряката сила, истинските силни мъже, истинските викинг тип хора, които наистина са могли да разкъсват мечки и да такова, не са изглеждали толкова атлетични. Не всеки мускул в тялото им е бил обработван и е бил работен върху него. Тези мъже малко по-късно, като почват милитари, нали, военните постижения, спортните постижения, които са постижения, които не са пряко свързани с природния ти начин на храна. Те са вече малко от социалния, малко от обществата, които са развили по-сложни механизми. Дамата загубих. Какво е, искаш да кажеш, че идеала на човешкото тяло не е, идеалното човешко тяло не е това, което е естественото. Че в момента всяка женичка и спортист, които ти казват, нали, как да живееш природосъобразно,
те самите не живеят природосъобразно и това, което се нарича природосъобразен начин на живот, не е съобразено с природата, как го иска. Природата е много първична, е много гнусна, е много гадна среда и тя не се интересува от ти да нямаш паласки. Да, и, природата реално тя иска ти да имаш мазнина, защото паласки, това те за... Ти ако имаш паласки, е много добре за природа, много по-плана на природата. Ти добре си се изпълнил живота, ако ти имаш паласки сега, и си дебел. Един морж или там тюлен, той е хубаво да има маси да е дебел, защото това го пази от температурата. Но за да кажем в, за човек, в, говорим в древността, много древността да кажем, прехисторик, нали? Един човек в Европа да има паласки, да е пълничък е добре, защото той има зимни периоди, където ще стои в пещерата, няма да има храна, тази мазнина ще го такова. Но един африканец, той не е окей да има паласки, защото той там живее в джунглата, където е постоянно жега, той постоянно трябва да тича от опасности. С паласки той ще тича трудно. Природата му ги взима. Да, той природата живее на жега. На жега. Трябва постоянно да тича, за да гони нещо. И реално, той ако успее да изпълни на природата за ръките, той ще стане много дебел. Но той не успява. Не. Той, природата е твърде трудна за него. Паласката е нещо хубаво в Северна Европа, но ти е тежест, която прави лъва да може да те хване и си по-апетитен за лъва. Иване, лъв тук... За това ти значи не си достатъчно добър, за да натрупаш паласки. Природно. Ти, не бе, добре, идеята е, че паласката е плюс някъде. Ти лъва не можеш, повярвай ми. Ако е така изглеждаш като Давид по най-перфектните, най-атлетичния човек, живял някога в историята на човечеството, трудно ще избяга на лъв. На лъв, да. Въпросът е, че паласките сте правят по-трудно подвижен, трудно, да се катериш, да таковаш. Трудно ще избяга и на мечка. Трудно ще избяга и на вълк. Трудно ще избяга... Най-атлетичният човек ви говоря. Абе вчера... Абе едно да се покатериш от дърво. Тичаше до колата, карах 40 човек. Див заек от една поляна излезе, тичаше по-бързо от колата, аз бях 40. Смятай на лъв как ще избяга. Ако намерим такъв човек, който успява да се преборва с всичките препятствия на природата, той ще стане дебел. Еми, ви сега, не съм съгласен с твоята теория преди друга причина. Ако погледнем общества, които живеят най-дълго, те не са общества от дебели хора с паласки. Нали, азиатци, примерно. Те са хора в по-перфектни условия. А с колко тича според вас лъва? С колко километра? Аз ще кажа Геви, защото гледах. Лъва тича са 67 км. 67 км. 74 км в час. Знам, че гепарда е най-бързото животно възможно. Не ли читата? Чита е гепард на български. Чита. На български е гепард. Гепард от 80-130 км в час. Гепард е едно и също, просто имат му тази. Различни разновидности на едно и също. Добре, аз дете се скъсвам да гледам над живалца. Аз съм толкова тъп. Че са леопард и гепард? Не. Обърка ги. Пумата и леопарда е едно и също. Е леопарда. Да. Гепарда е чит. Човека сади да се знае кое е пума, кое не е пума. Черна пумата е черната пума. Та колко е гепарда? Гепарда над 100 развива. От 80 до 130 км в час. Над 100 км. Мамата да стигне в Пловдив, защото на време. Проблемът е, че тези животни не много бързо ускоряват, но те не могат дълго време да поддържат, да тичат. Има време за 3-4 лова гора, 3-4 опита. Половин час лъва се възстановява след една подгонване на животно. Което не ли е доказателство, че животните, които пасат трева... Вчера гоних тролея 20 минути. Лъве. Ти имаш в теб енергия за 3 тролея. Ако пуснеш третия, ще загинеш природата. Ще... Вече съм умрел на седалката. Човек, аз съм тичал така на Пловдивската гара. Първо мислихме, че влака е на един коловоз. Тръгнахме да тичаме до друг коловоз. Не беше и там влака и трябваше да тичаме до някакъв трети коловоз. Накрая влязах във влака и нямам етап причерняване пред очите. И се събира, нали? Да, изведнъж беше така и почна да събира и просто отидох. Имаше някакво свободно, директно се плоснаха. Така и 20 минути седях. Добре. Гепардката съм гледал предаване и е брутално интересно по National Geographic, сигурно, в което тя няма никакъв проблем да хване антилопа. Но шибаната антилопа прави много завойчета. Да. И
и гепардката, като я изпусне заради тъпото завойче, което е направила, тя вече изразходва енергията, която е за този залп и вече трябва малко да почине. И тя има енергия за 3-4, сега ще ви излъжа за колко, но за много малък брой такива мощни спринтове. И трябва да яде задължително. Vegan power, ето, и... по-умна антилопата, дето иде само трева, по-издържлива. Да, така му щях да реално винаги питам, хищника е по-умна. Такива предавания, за кого сте? За хищника или за... много ми е лошо да ти признавам, но всеки път хищника е нашия, защото от него в поглед гледаме. Тоест, ако гони хищника... Добре, хищника е фанал антилопа. Обаче не е хванал много хубаво. Тя може да се измъкне. Ти не искаш тя да се измъкне. Ти не си ли за нея? Да, хване вече, да, много ми е гадно. Много ми е гадно за животинчето. Чакай, Иван, гледаш как бяха животните. Значи, Иван е зад, да разбира. Лъва такъв гледа антилопата и Иван е за лъва. В момента, в който лъва е хване, Иван става за антилопата. Сега, зависи от чий поглед ти дават, обикновено ти го дават от погледа на хищника. Почти никога не ти дават научно-популярното филмче от погледа на жертвата. Пейсмейкъра на сеанса предат. Режисьорската гледна точка почти винаги ти я дава. Защото те изследват живота на котките, на животното, как търси, как се събужда. Ими не дават филмче за зайка, дават филм за лъва. Обикновено по днешна география. Е, тук там е прино антилопата, тя е на штрек, тя сигурно, гледа. Сигурно, но това, което ще ме хване мен като зрител, е как лъва напада, нали, как издебва плячката си и почваш да гледаш. И обикновено от този поглед. И тъй като ти го разказват, като главния герой е лъва, филм като ти дадат за крадец, той е нашия, нали? Крадецът е наш. Аз не искам никой да ми обира дома. Знаеш ли, обаче като обират банката, ти си за толкова добър. Другото е, че те е върно на Джил Аут, като правят история за лъвите семейство, те даже им дават имена. Това е лъва си сил. Ти вече тотално бондваш с него. Ти го гледаш от бебе. Как такова? И гепардката, тя е майка. Тя не го прави за себе си. Тя лови за децата, защото тя няма да има мляко и децата ще умрат, ако тя не изяде сега антилопата. И я даваха много добре, си го спомням как тя набира и е супер по-бърза, обаче антилопата цак свива и тя се забива в нищото и няма сили вече за втори и децата седат и чакат. Ако майката не го докопа това и не го убие, децата няма да имат мляко. Това сега някой ще го направи на меме, ще го такова. Така. Ами да, половин час трябва да са такова, за да се възстанови. Зайка, по същия начин като го гони нещо лисица, той трябва да направи няколко такива, за да измори и те не могат. А, как ме подсети за... на моята преди 3 години някъде, на моята приятелка, купувам подарък зайче с клетка. И той си не, никога не подаряваш животно, особено заек. Ние бяхме говорили, тя много... Изядахте ли го след това? Не. Той е декоративен, още си е жив. Е, не, защото аз слушам история, купили на детето зайче, то порасна, не мога да огледаш от нотко, и бащата един ден, къде зайчето няма зайче. Животинския пазар за 15 лева и става е такъв човек. Купувам и зайче, вече още си е живо и здраво, нали, вече 4 години нещо стане. И примерно на втората година сме го извадили на двора там на къщата при тях да му сменим еталажа на клетката. И те имат куче, което е на 14 години, примерно. Много старо, но още активно такова. И ви искаме сега да видим как ще реагира кучето на заека. И някой път показвам го, подушва го, изчезва, няма значение. И решаваме един ден да го пуснем на поляната. Изяде зайка. Кучето е някъде. Не, живо е зайчето. Кучето е някъде. И никога не му е реагирал. Но като го видя само на поляната, човек. Като го подгони и моят само седи и се изпищя. Заека! И няма какво направиш. То заек. Кучето абсурд да го хване. Разбираш ли? Той тича с 40 примерно. Куче, което търчи, ако ме подгони това куче, ще ме изяде човек. Заека, никакъв проблем. Так, между храстите търчи и накрая кучето се забива в едни храсти, човек, и остана само главата му в храстите и взехме заека и го спасихме. Не мога го хванеш. Заек. Аз такова нещо не бях виждал. А той е един муден пухкав заек, човек, дет никога не е тичал. Ние го взехме от такова заек. Гледам и се възхищавам на природата как един заек, дето е живял в клетка, дето никога не е развивал способности да се такова. Пускаш го и той веднага знае какво да прави. Все едно е бил уличен заек и се е спасявал. Прасетата, човек. Това в ДНК-то.
Винаги съм мислил, че някои повечето неща се учат. И съм очарован от това природата как е заложила в ДНК-то ти някакви неща, не, които човек, са... Много малко неща се учат и много неща не се учат. Примерно ти никога не си учил как да ти растат ногтите. Но те не, ти това растат... са неволеви процеси. Ама той... те са волеви. Те всичките неща, които ти имаш по себе си, те са да. В твоя полза. Да. Както и всичко, което ще въпрос, учиш в живота. Въпрос тогава. Защо гледаме птиците... любовната им игра, когато мъжкия задява женската. Правят повечето птици, правят мъжките някакъв танц, любовен. Той е толкова различен, а всички птици са общо взето глава, клюм, пера, нали? Толкова различен и това нещо е заложено в ден, като ти да направиш така, след това да ти се издуи тук нещо, да правиш то тъп танц. Еми както на теб танца на Шакира ти е заложен в YouTube, така техният не. Танц ти е заложен в ДНК-то. Да, но ако хванеш... Как се свалят птиците? Значи... Ама брат, наистина е така. Гълъб... Брида знае танци, нейни си където, танци има. Гълъб където и да го сложиш да в посвета, той ще прави неговия тъп, дето, неговия тъп танц. Друго, да, тръгваме. Трябва да приключваме подкаста. Тя за това беше тоя шум. Аха, добре. Не беше за друго. Ами, сега тръгнахме за природосъобразното, исках да кажа. Просто използваме някои думи, е така, искайки да кажем това, което искам аз за твоето тяло, ще го наричам природосъобразно. Какво искам аз от Стоян? Искам, ако някой ни нападне, Стоян да може да ни защитава тук в нашата република, да може да носи пушките, да може да влезе в танка, да може да тако. Затова той трябва може да е пъргав, да изпълнява разни не, задачи. Трябва просто тази брада, този Анцунг Адидас, по-гаден поглед, гаден поглед и е... Той си затвори очите. И ти можеш да направиш ни такива бели да наредиш, с една жичка да ги тако, само отваряш. Брат, винаги ще има место за теб. Няма кой да изгони от Витошка, ако просиш. Вече Стоян, ако има по-крейзи поглед такъв да направи някакъв да гледа лошо, аз мисля, че целият свят е твой. Аз имам един далечен роднина, дето в лице много прилича на Стоян, но в очите има точно този крейзи поглед, защото е крейзи. Ей, е много страшно. На Стоян една тотировка, тук сълза му трябва само. И тотално вече... Айс ректангъл. Проблема е, че на всяко действие има равно по сила обратно на, по посока противодействие. И някой от другата група пък да. Реши, че е заплаха за детето му. Значи имаше един случай, дето с някакви стари съученици се срещахме и ни почнаха да филмират другите, някакъв друг къв съм станал, вика, гледай го, нали, то Стоян, той ще убие човек без да му мигне погледа. И оня само седи почва с фаща. Той беше пиян, всичките бяхме пияни, нали? И цяла вечер го мисля това как аз ще убия човек без да ми мисля погледа. И това беше докато не срещнах една, която наистина имаше крейзи поглед. Разправяше ми как е бачкал в казина, как се простре с някакъв пистолет, как обича да спи с бивши затворници и хора, които са убивали. И само стана въпрос, аз се питам, мислиш, че мога да убия човек един такъв надъхан, а после му погледа, казва, не е абсурд. Добре, приключваме. Да, разконспирира. Преди да приключим, имам въпрос. Съвсем наскоро открих, че мога да си боядисвам брадата. Въпросът ми е, искам да я направя рижева. Моля ти се спри да търсиш в интернет такива работи. Въпросът е да си направя ли рижева брада. Да, ще ме пуснеш ли на сцената да я излезе на шоу? Той рижева да? Косата, да, рижева. Пусна с брада. Добре, искам да видя дали мога да докарам ония хубав Irish Ginger. Искам да бъда като гном от някаква омагьосана на гора. Светъл с сини очи, май. Така, че... Трябва ли и вежди да направя рижеви? Да, да. Дето е рижев, космите на ръцете чак са му рижеви. Е, космите на ръцете всичко не. Му е, не, просто веждите и брадата си. Добре, Геви. А ти в момента бъдисъл ли си нещо? Добре. Направо съм малко по-такова. Въпросът е, Геби, аз трябва да сложа червен. За да стане рижева, трябва да сложа червен отгоре, нали? Не, трябва да избелиш. Чакай сега. По принцип там на лицето си, моля ти се, не се слагай боя за коса. Що? Защото кожата на лицето ти е малко по-чувствителна от тази на главата. Моята кожа
Моята груба. Пък на главата не е чувствителна. Това съм го проучил, всъщност, даже като си пускаш брада и не се стържаш всеки ден с брасначка и някакви такива работи, всъщност кожата под брадата ти се запазва доста по-така мекичка и чувствителна. Да, де, точно. И ако изложиш боя... А, така и ще стане така. И затова е хубаво. Аз ти бях казал, има специална боя за брада и там вече трябва да се намираш. Да, само че аз влизам в дема и викам... Еми, тоест, няма, на Боми скалпа е по-груп от на Ники брадата. По-различна структурата, да кажем. Че нещата, които няма да навредят на скалпа, ще навредят на ръцето. Няма ги слушаш, на Ники, вземаш една боя за червена, коса. Добре. А, така, защото влизам в дема и викам, имате ли боя за мъже, за такова. За мъже. Тя ме гледа, вика, ще ме пита за подарък. Викам, трябва ми за брада. И ми посочва. Имаше три опции. Значи, за жените, между другото, Геви, имате 6 коридора с всякакви бои, всякакви шведско, русо, панамско, кафяво. Добре, що знаят колко пари ще стосват от теб. Нашите мъжките бяха между самобръсначките и таковата. Имах 3 кучеи. Три цвята. Три цвята. Ами за такава черен, боя специално няма да ходиш в ДМ. Черен и кафяв. В някоя браснарница, там ще има боя да, за... Да, у нея хипстерите, дай 400 лева да те направят такова. Не, трябва ли да е рижева да избегне косата, както косата. А, да. Май, аз искам да направя рижева преди да я махна, защото нали знаеш, че човек да, когато ще да маха... Да избелиш. А, сега направо. Да си загуби цвета, то това е ще взема деколор. А как ти де? Си изгориш и... устата с него. Ситком. Гледай само да не си опърлиш бузите с нещо. Добре, ще направя червена. Идвам на подкаст и след това я стежам. Само да не я направиш червен, наистина си опърлиш бузите и после да имаш рани на лицето. Няма тогава, да имам рани на лицето. Правиш вежите, защото... Ами тогава на шоу ще идвам с маска. Гевит, пък спокойно, не е първия че... Значи, момичетата много ги наплашват, за да им вземат парите, ги наплашват супер много с разни неща. Примерно, о, не, вие ако не купите сега от скъпата боя, тук то ще окапе косата и ще станат рани на главата. Ти не си ли подхранваш коса, майка ми и нейните приятелки с канаис, не знам с какви простоти са си бладисвали косата, никоя не е станала на рани по главата. Нали? No. Обаче в момента вече просто това е политика на компаниите, за да им вземат повече парички, да ги плашат до няма и къде. Айде да приключваме, защото трябва да заминавате за Пловдив. В момента сме като в звънеца е бил, обаче учителката продължава да говори за звънеца. Благодарим ви много, че гледахте подкаста. Заповядайте на шоута ни в София, в Пловдив, в цялата държава, в comedyclub.bg можете да намерите билети. Чао и до нови срещи, приятели. Чао.